Глава 19. Една неочаквана посетителка. Граф Деларош току-що бе привършил десерта си, който се състоеше от плодове, антрак от бернес и саварини с ром. С изискан маниер, той избърса с кърпата тънките си черни мустачки и стана от трапезата. Минавайки през салона на вилата, хвърли одобрителен поглед към няколкото образци на изкуството, небрежно пръснати наоколо. Табакерата на Людовик, 15-то римско, сатенената обувка на Мария Антуанета и други исторически дреболии, които съставяха част от мизан сцена на графа. Те бяха наследствени вещи в фамилията му, както обясняваше на красивите си посетителки. Графът излезе на терасата и хвърли разсеян поглед към морето. Сега нямаше настроение да се любува на красотата на гледката. Един зряло замислен план бе грубо осуетен и сега той трябваше отново да подрежда фигурите. Графът си изтегна на плетения стол, с цигара между белите си пръсти и потъна в размисъл. Прислужникът Иполит донесе кафе и няколко вида ликьор. Графът избра и си наля чашка фино старо бренди. Прислужникът се готвеше вече да се оттегли, когато графът го спря с лек жест. Иполит застана чинно в очакване. В лицето му имаше нещо отблъскващо, но предаността, която лъхаше от поведението му, изкупваше това. Сега Иполит бе олицетворение на най-почтително внимание. Възможно е, започна графът. През следващите няколко дни в къщата да дойдат различни непознати. Те ще се помъчат да завържат приятелство с теб и с Мари. Вероятно ще ви разпитват за мен. Да, господин графе. Може би това вече се е случило, а? Не, господин графе. Насам не са се навъртали непознати, така ли? Нито един, господине. Добре, каза сухо графът. Но все пак, пак ще дойдат, сигурен съм. И ще ти задават въпроси. И Полит хвърли на господаря си поглед, пълен с разбиране. Графът бавно продължи, без да поглежда към Иполит. Както знаеш, аз пристигнах тук миналия вторник сутринта. Не забравяй това в случай, че в полицията или други някои те попитат. Пристигнах във вторник на 14, а не в сряда на 15. Разбираш ли? Отлично, господин графе. В една работа, в която има замесена и дама, винаги е необходимо да бъдем дискретни. Аз вярвам и полит, че ти можеш да пазиш тайна. Мога, господине. А Мари? И Мари също. Отговарям за нея. Добре тогава, измърмори графът. Иполит се отдалечи, а господарят му за сърба замислен черното кафе, той направи някаква гримаса, поклати глава. После сякаш на два пъти кимна утвърдително, когато Иполит още веднъж прекъсна хода на мислите му. Една дама, господине. Дама. Графът бе изненадан. Не за това, че посещението на дами във вила Марина бе нещо необичайно, но защото в момента графът не можеше да се досети коя би могла да бъде посетителката. «Мисля, че дамата е непозната на господина», измънка прислужникът. Графът се заинтригува още повече. я и полит заповяда той. Само миг по-късно едно прекрасно видение в оранжево и черно се появи на терасата и донесе със себе си силното ухание на екзотични цветя. «Господин граф Деларош, на вашите услуги, госпожице», поклони се графът. «Името ми е Мирел. Може би сте чували за мен. Наистина, госпожице». Кой ли не е бил запленяван от танците на госпожица Мирел? Бяхте очарователна. Танцорката благодари за комплимента с кратка механична усмивка. Моето нахълтване тук е малко безцеремонно. Започна тя. Но моля ви, седнете, госпожице. Прекъсна я графът, като и предложи стол. Той зорко я наблюдаваше зад привидната си галантност. Съвсем малко бяха нещата, отнасящи се до жените, които графът не знаеше. Вярно е, нямаше такъв богат опит с жените от собствената си класа, към която принадлежеше и Мирал. Тя самата беше хищница. И двамата бяха, така да се каже, птици с еднаква парушина. Графът знаеше, че играта му не би успяла при Миръл. Тя беше парижанка и то хитра. Все пак имаше нещо, което графът можеше безпогрешно да разбере, щом го видеше. Изведнъж схвана, че пред него седи една страшно разгневена жена. А разгневената жена, както графът знаеше добре, винаги говори повече, отколкото е нужно и понякога може да донесе облаги на който и да е господин с хладен разум. Много любезно е от ваша страна, госпожице, да удостоите с посещението си моя скромен дом. В Париж ние имахме общи приятели, отвърна Мирел. Слушала съм за вас, но днес дойдох да ви видя по друг повод. След пристигането си в Ница аз чух да се споменава името ви. По друг начин, разбирате, нали? О, -о, -о възкликна тихографът. Може би ще бъда брутална. Продължи танцорката. Но все пак, повярвайте ми, желая ви само доброто. В Ница се говори, господин графе, че вие сте убиецът на англичанката Лейди Кетринг. Аз, убиец на мадам Кетринг. Фу! Та това е абсурдно, дори да се помисли. В гласа му имаше повече апатия, отколкото възмущение, защото той знаеше, че така ще я предизвика да говори още. Да, настоя тя. Казвам ви самата истина. Хората се забавляват с празни братвежи измърмори графът с безразличие. Това не са клюки по улицата. Полицията ги казва. О, полицията! Графът се изправи изведнъж, сякаш пробуден от апатията. Мирел поклати утвърдително глава няколко пъти. Да, да, вие ме разбирате. Аз имам приятели навсякъде. Самият префект. Тя остави изречението недовършено с красноречиво повдигане на раменете си, който е дискретен, когато се касае до една красива жена. Додаде учтиво графът. Полицията мисли, че вие сте убили мадам Кетринг. Те са на погрешен път. Разбира се, че са на погрешен път, съгласи се охотно графът. Вие казвате това, но все пак не знаете истината. Аз я знам. Графът и хвърли любопитен поглед. Знаете кой уби мадам Кетринг? Това ли искате да кажете, госпожице? Мирел отриви Кимна. Да, кой? Рязко попита графът. Нейният съпруг, тя се наведе към графа с тих глас, треперещо от гняв и възбуда. Съпруга ти и е уби. Графът се облегна назад на стола си. Лицето му бе непроницаемо. Позволете да ви попитам, госпожице. Как узнахте това? Как го узнах ли? Мирел се изправи на крака и се изсмя. Та той се хвалете предварително с това. Беше разорен, нечестен, потънал в дългове. Само смъртта на жена му можеше да го спаси. Той сам ми го каза. Мистер Кетринг пътуваше със същия влак, но се криеше от нея. Защо питам ви аз? За да може да се вмъкне при нея през нощта. Ах, тя затвори очи. Сякаш виждам цялата сцена на убийството. Графът се изкашля. Може би, може би, промърмори той. Но сигурно госпожице в такъв случай той не би откраднал скъпоценностите. Скъпоценностите въздъхна Мирел. Ах, тези рубини! Очите й се замъглиха и тя се замисли. Графът я изгледа любопитно. Удивен за стотен път от магичната сила на скъпоценните камъни върху женския пол. Той я възвърна към действителността с въпроса си. Какво искате да направя, госпожице? Мирел отново стана делова. Нещо съвсем просто. Ще отидете в полицията и ще им кажете, че мистер Кетринг е извършил престъплението. Ами ако не ми повярват, ако поискат доказателства. Той я наблюдаваше изпитателно. Мирел се изсмя тихо и поправи оранжево черния си шал. Изпратете ги при мен, господин графе. Аз ще им дам доказателството, което искат. С тези думи тя се завъртя на токовете си и си тръгна доволна от изпълнената мисия. Графът я изпрати с поглед с изискано повдигнати вежди. Много е разгневена, промърмори той. Какво ли е могло да я доведе до това състояние, така леко да разкрива картите си? Тя искаше да ме убеди в това. Дори би искала и полицията да повярва. Той се усмихна. Все пак нямаше никакво намерение да ходи в полицията, тъй като виждаше различни други възможности и ако се съдеше по усмивката му, далеч по-приемливи. След миг лицето му се помрачи. Според Мирел, полицията го подозираше. Това може би беше вярно, може би не. Една разгневена жена от типа на танцорката не би се замислила много за истинността на твърденията си. От друга страна, тя лесно би могла да се добере до информация от доверени лица на полицията. В такъв случай, устните му се присвиха. В такъв случай трябваше да се вземат някои предпазни мерки. Той влезе в къщата и още веднъж разпита настойчиво и полит дали са идвали чужди хора. Прислужникът отново го увери в противното. Графът отиде в спалнята си, спря се пред едно старо бюро и спусна капака му. После натисна с тънките си пръсти една скрита пружина в една от преградките. Тайното чекмедже се отвори и от него графът извади и малък пакет, загънат в кафява хартия. Той го претегли в ръката си, после с лека гримаса отскубна един косъм от косата си, залепи косама на ръба на чекмеджето и внимателно го затвори. С пакетчето в ръка той излезе от спалнята, спусна се по стълбището и се запъти към гаража, където стоеше червената му двумесна кола. След 10 минути бе на път за Монте Карло. Графът прекара няколко часа в казиното, после поскита безцелно и с улиците. След това се качи отново в колата си и подкара в посока на Ментен. В ранния след обед той бе забелязал след себе си една съвсем невзрачна сива кола. Сега същата кола пак се появи от някъде и тръгна след него. Графът се усмихна. Пътят се изкачваше по стръмен склон. Кракът му натисна здраво педала на гъста. Малката червена кола бе направена по специална поръчка на графа и имаше далеч по-мощен двигател, отколкото можеше да се предположи по външния и вид. Колата рязко ускори скоростта. Графът погледна назад и се усмихна. Сивата кола все още го следваше. Малкият червен автомобил, обвит в облак прах, изкачи на нагорнището и се заспуска с опасна скорост надолу по неравния път. Графът обаче беше първокласен шофьор и вземаше завойте с лекота. Колата намали скоростта и най-сетне спря пред един почтенски клон. Графът изскочи от нея, повдигна капака на багажника, измъкна малкия кафяв пакет и тичешком влезе в почтата. След две минути той отново подкара по посока на Ментън. Когато сивата кола пристигна там, графът вече пиеше следобедния си чай на терасата на един от хотелите по-късно той се върна в Монте Карло. Вечеря там и се прибрал дома си към 11 часа. И Полит излезе да го посрещне с разтревожено лице. О, господин графът пристигна. Не сте ли ми телефонирали случайно? Графът поклати глава. Но аз получих в 3 часа покана от господин графа да се явя при него в Негреско, в Ница. Така ли, каза графът. И ти отиде. Разбира се, господине, но в Негреско ми казаха, че не са ви виждали там. Аха, Несъмнено по това време Мария е била навън да направи следобедните си покупки. Да, господин граф. Е, добре. Успокои го господарят му. Това не е от значение. Станала е грешка. Той се изкачи по стълбите, усмихвайки се влезе в стаята и се заключи. Всичко изглеждаше както обикновено. Започна да отваря различните чекмеджета и кутии. После кимна с глава. Нещата бяха оставени на местата си, но все пак не съвсем точно. Очевидно беше, че стаята му е била много щателно претърсвана. Графът се приближи до бюрото и натисна секретната пружина. Чекмеджето се отвори, но косъмът не беше на мястото си. Той поклати глава няколко пъти. Чудесна е нашата френска полиция, измърмори той на себе си. Чудесна. Нищо не им обягва. Глава 20. Кейтрин се сприятелява. На следващата сутрин Кейтрин и Ленокс седяха на терасата на вила Маргерит. Помежду им възникваше вече нещо като приятелство, въпреки разликата във възрастта. Ако не беше Ленокс, животът на Кейтрин във вила Маргерит би бил трудно поносим. Случаят Кетринг бе темата на всички разговори в момента, а Лейди Темплин открито използваше връзката на гостенката си с аферата, за да стане самата тя по-интересна. И най-енергичните протести и откази на Кейтрин не можеха да пробият бронята на уважението, което Лейди Темплин хранеше към себе си. Ленокс се държеше неутрално, забавлявайки се с маневрите на майка си и все пак съчувстваше на Кейтрин, че би ни най-малко не помагаше при това положение, тъй като неуморимо представяше Кейтрин на всички с детински възторг. Това е мис Грей, нали чухте за мистерията в Синия експрес? Тя е била вътре до ушите. Говорила е надълго и на широко срут Кетринг само няколко часа преди убийството. Цяло щастие за нея, нали? Няколко забележки от този род бяха предизвикали тази сутрин Кейтрин да реагира необичайно остро и когато останаха сами Ленокс, забеляза с провлечения си говор. Не сте свикнала на този род експлоатация, нали? Има още много да научите Кейтрин. Съжалявам, че не се овладях. По правило това не ми се е случвало. Време е да се научите да избухвате. Че би е само глупак. Напълно безобиден. С майка ми, разбира се, е по-трудно, но пред нея можете да избухвате до второ пришествие без това да й направи впечатление. Само ще ви изгледа тъжно с големите си сини очи. Кейтрин не отговори нищо и Ленокс продължи. И аз съм като чеби. И на мен ми е страшно интересно едно такова убийство. Но с Дерик работата е друга. Това, че ми е познат, сякаш променя всичко. Кейтрин кимна. И тъй. Вие обядвахте с него вчера. Продължи Ленокс замислено. Харесвате ли го, Кейтрин? Госпожица Грей се замисли малко. Не зная, бавно каза тя. Той е много хубав. Да, хубав е. Какво не харесвате у него? Кейтрин не отговори на въпроса. Той ми говори за смърта на жена си, каза тя. Каза ми, че не би се преструвал да отрича, че това е просто щастие за него. Това ви шокира предполагам, каза Ленокс и след малко добави с променен глас. Той ви харесва Кейтрин. Обедът беше великолепен, усмихна се Кейтрин. Ленокс не се остави да я заблудят. Забелязах това същата вечер, когато той дойде тук, каза тя замислена по начина, по който ви гледаше. При това вие не сте неговият тип. Тък му обратното. Е добре да приемем, че това е като религията. Просто те хваща на определена възраст. Госпожицата я търсят на телефона. Обади се Мари от прозореца на салона. Господин Еркюл Пуаро желая да говори с нея. Още сензации. Вървете, Кейтрин. Идете и си побабрете с вашия детектив. В слушалката прозвуча стегнатият глас на Еркюл Пуаро. Говори госпожица Грей, нали? Добър ден, госпожице, Имам да ви предам нещо от страна на господин Ван Олдин, бащата на мадам Кетринг. Той много иска да говори с вас или във вила Маргерит, или в своя хотел, където вие предпочитате. Кейтрин се замисли за момент, но реши, че за Ван Олдин ще бъде мъчително и ненужно да идва във вила Маргерит. Лейди Темплин би го посрещнала прекалено радостно. Тя никога не пропускаше случай да завърже познанство с милионер. Кейтрин каза на Пуаро, че предпочита да отиде в Ница. Превъзходно, госпожице, Лично ще дойда да ви взема с кола. Да кажем след 3 четвърти час, точно на минутата Пуаро се появи. Кейтрин го очакваше и двамата веднага потеглиха. Е, госпожице, как се развиват нещата? Тя погледна за качливите му очи и у нея се затвърди първото и впечатление, че у господин Еркюл поаро има нещо много привлекателно. Това е нашият криминален роман, нали? Каза Пуаро. Бях ви обещал, че заедно ще го разучим. Аз винаги държа на обещанията си. Много сте любезен, Промълви Кейтрин. А вие ми се подсмивате, но искате ли да чуете как се развива случаят или не искате? Кейтрин призна, че това би било интересно, и Пуаро започна да й обрисува портрета на граф Деларош. Вие мислите, че той е убиецът? попита замислено Кейтрин. Това е теорията, отвърна Пуаро резервирано. Сам вие вярвате ли в това? Не съм казал такова нещо. А вие, госпожице, какво мислите? Кейтрин поклати глава. Как бих могла да знам? Нищо не зная по този въпрос но бих казала, че... Да, Насърчия я Пуаро. Е, добре, от това, което говорихте за графа, той не ми изглежда от този тип хора, които могат да убият. О, много добре, извика Пуаро. Вие се съгласявате с мен. Точно това казах и аз. Той я изгледа изпитателно. Но кажете ми, вие, впрочем, се запознахте с мистер Дерик Кетринг, нали? Да, срещнах го, олейди Темплин, а вчера обядвах с него. О, да, каза Пуаро, поклащайки глава. Жените, те харесват това, нали? Той смигна на Кейтрин и тя се засмя. Кетринг е от този тип мъже, които изпъкват измежду другите. Продължи Поаро. Несъмнено, вие сте го видяла в синия експрес. Да, забелязах го. в вагон ресторанта. Не. Изобщо не съм го срещала там. Видях го само веднъж. Влизаше в купето на жена си. Поаро кимна. Чудна работа, промърмори той. Мисля, че казахте, че сте била будна и сте гледала навън от прозореца си на Лион и не сте видяла един висок мургав мъж като граф Деларош да слиза от влака. Кейтрин поклати глава. Мисля, че изобщо никого не съм видяла, каза тя. Имаше един млад момък на перона, който се разхождаше насам натам, но не мисля, че е слязал от влака. Имаше и един пълен французин с брада, в пижама и връх на дреха, който си взе чаша кафе. Останалите по перона мисля, че бяха железничари. Поаро кимна няколко пъти с глава. Вижте какво повери и той. Граф Деларош има алиби. Алибито е все пак нещо много опасно. Зайчото винаги оставя вратичка за най-тежкото подозрение. Но ето че пристигнахме. Те отидоха направо в апартамента на Ван Олдин, където намериха Кентън. Поаро го представи на Кейтрин. След размяна на обичайните баналности, Кентън каза: Ще съобщя на мистър Ван Олдин, че госпожица Грей е тук. Той влезе в съседната стая и каза нещо с нисък глас на милионера. След малко Ван Олдин се появи в стаята и се отправи към Кейтрин с протегнати ръце. Като същевременно сякаш я пронизваше с изпитателния си поглед. Радостен съм да ви срещна, Мис Грей, каза той непринудено. С нетърпение очаквах да чуя какво можете да ми кажете за Рут. Милионерът спечели Кейтрин с простотата на държането си. Тя почувства колко много скърбеше този човек за дъщеря си. Въпреки че се владееше и не даваше израз на чувствата си, той предложи стол. Седнете тук, моля ви, и ми разкажете просто всичко. Пуаро и Кентън се оттеглиха дискретно в съседната стая и Кейтрин и Ван Олдин останаха сами. За нея не беше трудно да говори. Непринудено му предаде разговора си с Рут Кетринг, дума по дума, доколкото можеше да си го припомни. Той мълчаливо я слушаше, облегнат назад в креслото, засенчвайки очи с едната си ръка. Когато тя свърши, тихо каза. Благодаря ви, драга. Двамата замълчаха за кратко. Кейтрин чувстваше, че съболезнованията тук биха били неуместни. Когато милионерът заговори, тонът на гласа му бе различен. Аз съм ви много благодарен, мис Грей. Мисля, че вие сте направила много да успокоите моята бедна род в последните часове на живота й. Сега искам да ви попитам нещо. Вие знаете, господин Пуарови е споменал за негодника, с когото се бе обвързало бедното ми момиче. Как мислите, били могла тя да промени решението си след разговора, който сте имали? Не мога да ви кажа това със сигурност. Положително бе взела някакво решение защото в последствие настроението й се подобри. Стана по-весела. И не ви спомена нищо къде възнамерява да се срещне с онзи негодник, в Париж или в Хиер. Кейтрин поклати глава. За това не каза нищо. Да, въздъхна замислен Ван Олдин. А то е най-важната точка. Е добре, времето ще покаже. Той се изправи и отбори вратата на съседната стая. Поаро и Кентън влязоха. Кейтрин отклони любезно поканата на милионера да обядва с него и Кентън я изпрати до колата, която я чакате долу. Като се върна в апартамента, той завари Пуаро и Ван Олдин да разговарят оживено. Само ако знаехме, каза замислено милионерът. Какво е било последното решение на Руд? Впрочем, решенията биха могли да бъдат дозина. Тя би могла да слезе от влака в Париж и да ми телефонира. Би могла и да продължи за Южна Франция и да се обясни с графа там. Всичко е така тъмно, абсолютно тъмно. Все пак камериерката казва, че Рут е била изненадана и оплашена при появата на графа на гарата в Париж. Ясно е, че първоначалният план не е бил такъв. Съгласен ли сте с мен, Кентън? Секретарят му се сепна. Моля да ме извините, мистър Ван Олдин. Не слушах. Мечтаете, а? Закачи го Ван Олдин. Това не ви е присъщо, но виждам, че тази девойка ви е завъртяла главата. Кентън се изчерви. Тя е забележително хубава, каза замислено Ван Олдин. Много хубава. Видяхте ли какви очи има? Всеки мъж, каза Кентън, би забелязал очите. Глава 21. На Тенис Корта. Бяха изминали няколко дни. Кейтрин бе излязла сама на разходка една утрин и като се върна в вилата, видя, че Ленокс и очаква с закачлива усмивка. Вашето момче ви търси по телефона Кейтрин. Кого наричате моето момче? Новият приятел секретарят на ръфа Ван Олдин. Изглежда, че там сте направила особено впечатление изобщо ставате сериозна покорителка на сърца, Кейтрин. Първо Дерик Кетринг, а сега този млад Кентън. Най-интересното е, че си го спомням много добре. Лежа в болницата на майка ми, която тя беше открила тук по време на войната. Тогава бях момиченце на 8 години. Тежко ли беше ранен? Прострелян в крака, доколкото си спомням. Твърде лоша работа, пък и лекарите мисля, не можеха да го оправят както трябва. Казваха, че няма да му личи, а когато го изписаха, той все още здравата куцаше. Лейди Темплин излезе на терасата и се присъедини към тях. Разказваше на Кейтрин за майор Кентън, нали? Обърна се тя към дъщеря си. Какъв симпатичен човек. Отначало не си го спомнях, толкова хора минаха от тук, но сега го виждам като днес. Преди не беше толкова важен, че да си спомня човек за него, подметна Ленокс. Сега обаче е секретар на американски милионер, а това е нещо различно. Мила, възкликна Лейди Темплин с тъжен упрек. За какво звъни майор Кентън? Заинтересува се Кейтрин. Попита дали бихте желали да отидете на тенискорта след обед, за да ви вземе с колата от тук. Майка ми и аз приехме вместо вас с възторг. И докато излизате се Ермалък, малък, се секретаря на един милионер, добре ще бъде да ми дадете някакъв шанс за самия милионер Кейтрин. Той е към 60-те, предполагам, така че вероятно търси едно сладко младо същество, като мен. Аз бих желала да приема мистер Ван Олдин, каза разпалено Лейди Темплин. Толкова неща съм слушала за него. Ах, тези изискано недодялани мъже от далечния запад. Тя млъкна и добави под носа си. Така са привлекателни. Майор Кентън изрично подчерта, че поканата е от мистер Ван Олдин, каза Ленокс. Толкова пъти го повтори, че работата ми се стори нечиста. Вие с Кентън ще бъдете хубава двойка, Кейтрин. Бъдете благословени, деца мои, Кейтрин се изсмя и се качи в стаята си да се преоблече. Кентън пристигна малко след обеда и мъжествено понесе любезностите на Лейди Темплин. Когато пътуваха заедно с Кейтрин към Кан, той забеляза. Лейди Темплин почти не се е променила. В държанието или на вид. И в двете. Тя трябва да е, предполагам, доста над 40-те, но все още е изключително хубава жена. Хубава е, съгласи се Кейтрин. Много се радвам, че дойдохте днес, продължи Кентън и господин Пуаро ще бъде там. Какво необикновено човече е той. Познавате ли го добре, мис Грей? Кейтрин поклати глава. Срещнах го във влака, пътувайки насам. Тък му четях един криминален роман и казвах случайно пред него, че такива неща в действителност не се случват. Разбира се, нямах си представа, що за човек е. Пуаро е забележителна личност, каза бавно Кентън. И е извършил някои наистина впечатляващи неща. Той притежава гениалната способност да прониква до същността на нещата и до последния момент никой не знае какво в действителност мисли. Спомням си, че бях на гости в едни познати в Йоркшир и скъпоценностите на Лейди Кленреван бяха откраднати. Отначало това изглеждаше дребна кражба, но местната полиция бе напълно объркана. Аз ги посъветвах да се обърнат към Еркюл Пуаро и им казах, че той е единственият, който би могъл да им помогне, но те се довериха на Скотланд Ярд. И какво стана? Попита Кейтрин с любопитство. Скъпоценностите не се намериха, каза Кентън сухо. Вие наистина ли вярвате в него? Да. Граф Деларош е хитра лисица и се е измъквал успешно от много заплетени истории. Но аз мисля, че в лицето на Еркюл, Пуаро, той ще си намери майстора. Граф Деларош, каза замислено Кейтрин, вие вярвате ли наистина, че той го извършил? Разбира се, изгледа я в почуда Кентън. А вие? Да, каза бързо Кейтрин. Искам да кажа в случай, че това не е обикновен обир във влака. Може би това да е, съгласи се секретарят. Но на мен ми се струва, че на граф Деларош му приляга особено добре цялата работа. И все пак, той си има алиби. Ах, алиби, засмя се Кентън и лицето му се озари от приветлива младежка усмивка. Казахте, че четете криминални романи, мис Грей. Тогава трябва да знаете, че всеки, който има съвършено алиби, винаги е изложен на тежко подозрение. Мислите ли, че така е и в живота? Попита с усмивка Кейтрин. Защо не? Романите се основават на факти. Но ги превъзхождат доста. Забеляза Кейтрин. Може би. Все пак, ако бях престъпник, не бих искал Еркюл Поаро да е по петите ми. Нито пък аз бих желала, засмя се Кейтрин. Поаро ги посрещна при пристигането им. Денят беше горещ и той бе облечен в бял дочен костюм с бяла камелия на ревера. Добър ден, госпожице, каза Поаро. Приличам на англичанин, нали? Имате чудесен вид, отвърна тактично Кейтрин. Вие ме занасяте, но нищо. Татко Поаро винаги се смее последен. Къде е мистър Ван Олдин? Попита Кентън. Ще ни намери на корта. Да ви кажа право, приятелю, той не е много доволен от мен. Ах, тези американци, те не познават спокойствието, съзерцанието. Мистър Ван Олдин би предпочел да ме види да гоня престъпниците по всички глухи улички на Ница, вместо да съм тук. И аз мисля, че такъв план не би бил лош, забеляза Кентън. Не сте прав, каза Поаро. В тези неща не се изисква енергия, а само хитрост. На тенис човек може да срещне всеки го, а това е така важно. А, ето и мистер Кетринг. Дерик се присъедини към тях. Той, видимо, беше ядосан на нещо и двамата, с Кентън се поздравиха хладно. Поаро сякаш не забеляза това и продължи да си бъбри в най-добро разположение на духа, като дори правеше дребни комплименти. Поразително е господин Кетринг, колко добре говорите френски. Забеляза той. Толкова добре, че ако поискате, бихте могли да минете за французин. За англичаните това е едно много рядко постижение. И аз бих желала да говоря така добре. Обади се Кейтрин. «Зная обаче, че моят френски звучи твърде по-английски. Те намериха местата си и седнаха, когато Кентън забеляза, че Ван Олдин му прави знак от другия край на корта и се запъти нататък. Този млад човек ми харесва, каза Поаро, изпращайки го с лъчезарна усмивка. А на вас, госпожице, и на мен ми е приятен. А вие, господин Кетринг? На устните на Дерик напираше един доста рязък отговор. Но се овладя, защото нещо в мигащите очички на белгиеца го накара да бъде предпазлив. Кентън е много симпатичен човек, каза той, подбирайки внимателно думите си. За момент на Кейтрин се стори, че Поаро е разочарован. Той е ваш почитател, господин Поаро, обади се тя, и разказал онова, което Кентън бе споделил с нея. Беше и забавено да види как древният човек се наду като пуяк, а лицето му доби изражение на престорена скромност, което не бе измамило никого. Сетих се за нещо, госпожице, каза неочаквано той. Исках да ви попитам за една дреболия. Струва ми се, че докато сте разговаряли с нещастната мадам Кетринг във влака, сте изгубили една табакера. Кейтрин доби твърде очуден вид. Не мисля, че съм губила нещо. Пуаро извади от джоба си една табакера от мека синя кожа с златен инициал К. Не, тази не е моята, каза Кейтрин. О, хиляди извинения. Несъмнено това е собствената табакера на мадам. К. Разбира се, съкратено е от Кетринг. Съмнявахме се, защото намерихме и друга табакера в чантата й. И ни се стори странно да има две. Той изведнъж се обърна към Дерик. Вие не знаете, предполагам, дали тази табакера беше на съпругата ви или не. Дерик видимо се сепна. Аз, аз не зная, предполагам, че е нейната заек на леко той. «А случайно да е ваша? Естествено не. Ако беше моя, какво ще прави у жена ми? Поаро се усмихна с детинско чисто сърдечие. Мислех, че може би сте я изпуснали, докато сте били в копето на съпругата ви, обясни той простодушно. Никога не съм бил там. Десет пъти вече заявих това пред полицията. Хиляди извинения, каза Поаро с най-виновно изражение. Госпожицата спомена, че ви е видяла да влизате там. Кейтрин хвърли поглед към Дерик. Той беше много побледнял, но може би така и се струваше. Когато се изсмя, смехът му прозвуча съвсем естествено. «Погрешно сте видяли, мис Грей», каза непринудено той. «От онова, което ми казаха в полицията, разбирам, че копето ми е било през една или две врати до копето на жена ми, макар че тогава не съм знаел това. Сигурно сте ме видели да влизам в моето копе». Кетринг бързо се изправи, виждайки Кентън, Иван Олдин да се приближават. Сега ще ви оставя, извини се той. Не мога да понасям тъста си за нищо на света. Ван Олдин поздрави, много любезно Кейтрин, но личеше, че е в лошо настроение. Изглежда, че много обичате да наблюдавате тенис, господин Пуаро. изръмжа той. Да, за мен това е голямо удоволствие, кротко отвърна Пуаро. Забравих, че се намираме във Франция, каза Ван Олдин. Ние в щатите сме направени от по-суров материал. Там работата идва преди развлеченията. Вместо да се обиди, Поаро се усмихна благо на ядосания милионер. Моля ви и не се гневете. Всеки си има собствени методи. Лично аз винаги съм смятал, че е най-добре да се съчетават работата и удоволствието. Поаро хвърли поглед към другите двама от компанията. Те бяха погълнати в разговор. Детективът кимна доволно с глава и като се наведе към милионера, снижи гласа си. Аз съм тук не само за развлечение, господин Ван Олдин. Вижте точно срещу нас онзи висок старец, Онзи там с жълтото лице и патриархалната брада. Е добре какво от това? Това е господин Папопулус. Грък ли е, както предположихте? Грък. Той е търговец на антики със световна известност. Има малък магазин в Париж, но полицията го подозира, че е нещо повече от това. Какво? Че е купувач на крадени предмети, специално скъпоценности. Ненадминат майстор е в шлифоването на диамантите и преправянето на украшенията. Той работи както с най високопоставените поставените особи в Европа, така и с отайката на подземния свят. Ван Олдин изгледа Пуаро с внезапно пробуден интерес. Е, добре, настоя той с нови нотки в гласа си. Питам се, каза Пуаро. Аз, Еркюл Пуаро. Той се потупа драматично по гърдите. Питам се, защо господин Папополус така ненадейно дойде в Ница. Това произведе искания ефект върху Ван Олдин. За момент той бе загубил вярата си в Пуаро и бе подозирал детектива, че е само позьор. Сега само за секунда възвърна предишното си мнение и погледна дребния човек право в очите. Трябва да ви се извинят, господин Пуаро. Пуаро махна величествено с ръка. Е, каза той. Това не е важно. Слушайте сега, господин Ван Олдин. Имам новини за вас. Милионерът му отправи поглед, пълен си изгарящо любопитство. Пуаро кимна. Така е. Новините положително ще ви заинтересуват. Както знаете, господин Ван Олдин, граф Даларош е под наблюдение след разпита му преследователя. На следващия ден, докато е отсъствал от къщи, Вила Марина е била претърсена от полицията. Добре, каза Ван Олдин. Намерили ли са нещо? Обзалагам се, че не са. Поаро направи лек поклон с глава. Вашата проницателност не ви лъже, господин Ван Олдин. Не са намерили нищо дискредитиращо. Не би и могло да се очаква, че ще намерят. Граф Деларош, както казва вашата изразителна поговорка, не е вчерашен. Той е ловък джентлмен с голям опит. Добре, продължавайте. Израмжа Ван Олдин. Възможно е, разбира се, графът да няма нищо компрометиращо за укриване. Но все пак не трябва да пренебрегваме и обратната възможност. В такъв случай, къде е този предмет? Не е в къщата, естествено. Полицията най-щателно претърси всичко. Не и е у него, защото той знае, че всеки момент може да бъде арестуван. Тогава остава колата му. Както ви съобщих, той е под наблюдение. В същия онзи ден бе проследен до Монте Карло, Оттам тръгнал за Ментън, шофирайки лично колата си. Тя е много мощна и той е успял да се отдалечи от преследвачите си толкова, че в продължение, приблизително на четвърт час си изгубил напълно от очите им. И вие мислите, че през това време е заровил нещо някъде край пътя? Попита Ван Олдин. Край пътя не е, но и слушайте ме по-нататък. Аз бях направил едно малко предложение на господин Кареш, което той бе така любезен да одобри. Във всеки почтенски клон в околността бе изпратен човек, който познава граф Деларош по физиономия. Защото най-добрият начин да се укрие нещо е да го изпратите по почтата. После, настоя Ван Олдин, изгарящ от нетърпение и любопитство. С драматичен жест, Пуаро измъкна от джоба си малък пакет, загънат хлабаво с кафява хартия без канап. През онзи четвърт час нашия добър приятел е изпратил по почтата това. Адресът попита рязко милионерът. Пуаро поклати глава адресът би могъл да подскаже нещо. Но за нещастие, в случая не ни казва нищо. Пакетчето е адресирано до един от малките павилиони за вестници в Париж, където се съхраняват писма и дребни пакетчета до поискване срещу малко възнаграждение. Да, но какво има вътре? Попита нетърпеливо Ван Олдин. Пуаро разгъна кафявата хартия и извади от нея квадратна картонена кутийка. После се огледа наоколо си. Моментът е подходящ, каза той спокойно. Всички очи са приковани в тениса. Вижте, господине. Той повдигна капачето на кутийката само за част от секундата. Милионерът не можа да удържи едно възклицание, изразяващо неописуема изненада. Лицето му стана тебеширено бяло. Господи, възкликна той рубините. И остана стъписан, онемял. Поаро прибра кутийката в джоба си и пак се загледа в тениса простодушно усмихнат. Тогава милионерът изведнъж излезе от транса, в който сякаш бе изпаднал. Той се наведе към Пуаро, сграбчи ръката му и я стисна така сърдечно, че дребният човечец се намръщи от болка. Това е велико дело, каза Ван Олдин. Велико. Вие сте Бог, господин Пуаро. Сега и завинаги Бог. Това е нищо. Възрази скромно Пуаро. Необходими са само ред, метод, предвиждане на възможностите и готовност за реагиране. А сега, предполагам, граф Деларош е арестуван. Продължи нетърпеливо Ван Олдин. Не, каза Пуаро този път очудването на милионера бе още по-голямо. Но защо не? Какво повече искате? Алибито на графа е все още непоклатимо. Но такова алиби е безсмислица. Да, каза Поаро. И аз мисля, че е безсмислица, но за нещастие ние трябва да докажем, че е така. През това време той ще се изплъзне от ръцете ви. Поаро енергично поклати глава. Не, каза той. Графът няма да постъпи така. Единственото нещо, което той не би могъл да пожертва, е общественото си положение. Този отговор видимо не задоволи Ван Олдин. Но аз не виждам. Поаро вдигна ръка. Дайте ми малко време, господине. Имам една идея. Много хора са се надсмивали над малките идеи на Еркюл Поаро, но винаги са грешили. Добре, каза Ван Олдин. Продължавайте. Каква е тази ваша малка идея? Поаро замълча за момент и каза. Ще ви посетя утре в хотела в 11 часа сутринта. До тогава, моля ви, не казвайте никому нищо. Глава 22. Господин Папупупулос закусва. Господин Папополус закусваше. Срещу него бе седнала дъщеря Музия. На вратата на всекидневната се почука и вътре влезе един прислужник с картичка, която поднесе на господин Папополус. Последният я прочете, повдигна вежди и я подаде на дъщеря си. Еркюл Поаро, възкликна господин Папополус, като се почеса замислено по лявото ухо. Чудно ми е какво ли ще иска. Бащата и дъщерята се спогледаха. Вчера го видях на тенискорта, каза господин Папополус. Зия, това не ми харесва. Веднъж той ти направи голяма услуга. Напомни дъщеря му. Това е вярно, призна Папопулус. Чувам, при това, че се е отеглил от активна работа. Тези няколко думи бащата и дъщерята си размениха на своя роден език. Сега Папопулус се обърна към прислужника на Френски. Въведете господина. След малко в стаята влезе Еркюл Поаро, изискано облечен и размахващ бастуна си в най-добро настроение. Скъпи мой господин Папопулус, Скъпи мой господин Пуаро!» И вие, госпожи Цезия. Поаро се поклони галантно. Ще ни извините, че ще продължим закуската си, каза Папополус, наливайки си втора чаша кафе. Визитата ви е. Хеме, малко ранна. Скандално е от моя страна, каза Поаро. Но виждате ли, просто бях принуден. О, в такъв случай вие идвате по работа. Измърмори Папополус. Да и то много сериозна работа, каза Пуаро. Смъртта на мадам Кетринг. Чакайте да си спомня. Папополус отправи невинен поглед към тавана. Ах, да, това бе дамата, която почина в Синия експрес, нали? В пресата споменаха нещо за това, но за престъпление не ставаше дума. В интерес на следствието, каза Поаро, счетох за уместно да се премълчи този факт. Настана мълчание. И по какъв начин мога да ви помогна, господин Поаро? Учтиво попита търговецът. О, да, каза детективът. Ще стигнем и до това. Той измъкна от джоба си същата кутийка, която бе показал на милионера, и като я отвори, извади рубините и ги поднесе на Папополус. Макар че Пуаро го наблюдаваше внимателно, нито мускул не трепна на лицето на стареца. Той взе рубините, разгледа ги с един вид безстрастен интерес и хвърли въпросителен поглед към детектива. Превъзходни, нали? Попита Пуаро. Изключително, потвърди господин Папопулос. Колко мислите, че струват? Лицето на гърка леко потрепна. Наистина ли е необходимо да ви кажа, господин Поаро, вие сте умен човек, господин Папополус? Не, не е необходимо. Те не струват, например, 500 000 долара. Папополус избухна в смях и Пуаро се присъедини към него. Както ви казах, започна Папополус, подавайки ги на Пуаро. Като имитация, те наистина са превъзходни. Ще бъде ли нескромно, господин Поаро, да попитам как попаднаха у вас? О, не! Усмихна се Поаро. Нямам нищо против да се доверя на стар приятел като вас. Те бяха притежание на граф Деларош. Гъркът красноречиво повдигна веждите си. Така значи, промърмори той. Поаро се наведе към него с най-невинно изражение на лицето си. Господин Папополус, започна той, ще играя с открити карти. Оригиналните скъпоценности бяха ограбени от мадам Кетринг в Синия експрес. Нека ви кажа първо това. Намирането на тези рубини не ме интересува. Това е работа на полицията. Аз работя не за полицията, а за господин Ван Олдин. Това, което искам, е да пипна човека, който уби мадам Кетринг. Рубините ме интересуват само до толкова, доколкото могат да ме отведат до този човек. Разбирате ли ме, последните две думи бяха произнесени с особено натъртване. Лицето на гърка остана безизразно. Той само каза спокойно. Продължавайте. Струва ми се вероятно, господине, рубините да сменят притежателя си в Ница или може би вече са го сменили. О, възкликна Папопулус. Той замислено сърбаше кафето си и бе добил някак по-благороден вид от обикновено. Рекох си, продължи Пуаро с оживление, какво щастие. Моят стар приятел, господин Папопулус, е в ница. Той ще ми помогне. А как мислите, че бих могъл да ви помогна? Запита хладно гъркът. Казах си. Без съмнение, господин Папопулус е в ница по работа. Нищо подобно, рече старецът. Аз съм тук заради здравето си, по предписание на лекаря. Той се изкашля пресилено. Това ме натъжава. Отвърна Пуаро с престорено съчувствие. Но да продължа. Когато един велик руски княз, една австрийска ерцхерцогиня или един италиански принц пожелаят да се разпоредят с фамилните си скъпоценности, при кого отиват те? При господин Папополус, нали? При този, който е прочут по целия свят с дискретността, с която урежда тези неща. Папополус леко се поклони. Вие ме ласкайте. Дискретността е велико качество. Продължи Поаро вдъхновено. А гъркът го възнагради с лека усмивка. Аз също мога да бъда дискретен. Погледите на двамата се срещнаха. После Поаро продължи бавно, очевидно грижливо подбирайки думите си. Мисля си така. Ако тези рубини са преминали в други ръце в Ница, господин Папополус ще научи за това. Той знае всичко, което става в полето на неговата професия. О, възкликна господин Папополус, Вие разбирате, че полицията няма пръст в тази работа, каза Поаро. Работата е лична. Човек дочува по нещо, призна господин Папополус предпазливо. Например, поиска да уточни Поаро. Има ли причина да ставам клюкар? Да, каза Поаро. Мисля, че има. Може би си спомняте, господин Папополус, че преди 17 години у вас бе оставен на съхранение известен предмет от една хеме, много видна личност. Този предмет ви беше поверен. Но за нещастие изчезна много загадъчно. Вие бяхте, ако мога да употребя английски израз, затънал в блатото. Той плъзна погледа си към девойката. Зия бе отместила в страни чашата и чинията и слушаше с внимание. Подпряла брадичката си с ръце. Без да я изпуска от поглед, Поаро продължи. Тогава аз бях в Париж. Вие потърсихте помощта ми. Поставихте се в ръцете ми. Казахте ми, че ако намеря онзи предмет, ще спечеля вашата признателност до гроб. Е добре, аз го намерих и ви го върнах. Господин Папополус въздъхна дълбоко. Това бе най-кошмарният епизод в кариерата ми, измърмори той. 17 години са много време, каза Поаро замислен. Но аз вярвам, че имам право да кажа, че вашата народност не забравя господине. Гърците ли? Попита Папополус с иронична усмивка. Не, нямам предвид гърците, каза Поаро. Настана мълчание. После старецът гордо изправи тялото си. Вие сте прав, господин Поаро, каза тихо той. Аз съм еврейн, и както казахте, нашата народност не забравя ни злото, ни доброто. Тогава вие ще ми помогнете, нали? Що се отнася до рубините, господине? Аз не мога да направя нищо. Старецът също внимателно подбираше думите си. Аз нищо не зная. Нищо не съм чул. Но може би мога да ви се отплатя, в случай, че се интересувате от конните състезания. При известни обстоятелства те биха могли да ме заинтересуват, рече Поаро, наблюдавайки го внимателно. Струва ми се, че има един кон, който се състезава в Лоншан и който си заслужава вниманието. Не мога да твърдя нищо сигурно, вие сам разбирате. Той замълча, впил поглед в Пуаро, сякаш искаше да се увери, че детективът го е разбрал. Чудесно ви разбирам, кимна с глава Пуаро. Името на коня, каза господин Папополус, като се облегна назад и допря върховете на пръстите си, е маркизът. Аз мисля, но не съм напълно сигурен, че това е английски кон на Лизия. И аз мисля така, съгласи се дъщеря му. Поаро се изправи на крака. Благодаря ви, господине, каза той. Голямо нещо е да имаш някакво сведение за коня, предварително пошушната от джукея, както казват англичаните. Довиждане, господине, и хиляди благодарности. Поаро се обърна към девойката. Довиждане, госпожи Цезия. Струва ми се сякаш вчера е било, когато ви видях в Париж. Или най-много да са се изминали две години. Има разлика между 16 и 33 усмихна се тъжно Зия. Ала не и при вас, каза галантно Пуаро. Баща ви и вие може би ще вечеряте с мен някоя вечер. Ще бъдем очаровани, отвърна Зия. Тогава ще уточним по-късно кога. А сега? Позволете ми да се оттегля. Пуаро тръгна по улицата, като си те наникаше някаква песенчица и въртеше бастуна си в най-добро разположение на духа. Веднъж или дваш той се усмихна на себе си, влезе в първия почтенски клон на пътя си и изпрати една телеграма. Написването на телеграмата му отне известно време, тъй като тя беше шифрована и трябваше да си напрегне паметта. Телеграмата се отнасяше до изгубването на една брошка и бе адресирана до инспектор Джеп Скотланд Ярд. Разшифрована, тя бе кратка и конкретна. Телеграфирайте ми всичко, което ви е известно за човека, чието прозвище е Маркиза. Глава 23. Една нова теория. Часът беше точно 11, когато Пуаро се представи в хотела на Ван Олдин. Той намери милионера сам. Вие сте точен, господин Поаро. Каза Ван Олдин с усмивка и стана, за да поздрави детектива. Аз винаги съм точен, каза Поаро. Точността е нещо, което аз винаги спазвам. Без ред и метод. Той не се доизказа и махна с ръка. Ах, възможно е вече да съм ви казал тези неща. Нека направо пристъпим към предмета на посещението ми. Вашата малка идея. Да, моята малка идея, усмихна се Поаро. Преди всичко, господине, аз бих желал да разпитам още веднъж камериерката Ада Мейсън. Тя тук ли е? Да, тук е. Аха! Ван Олдин го изгледа любопитно. Позвани и нареди да повикат Мейсън. Пуаро я поздрави с обичайната си вежливост, която никога не оставаше без ефект при момичета от нейната класа. Добър ден, госпожице, каза весело той. Моля ви, седнете, ако господинът разреши. Да, да, седнете, момичето ми, насърчи я Ван Олдин. Благодаря, сър, каза Мейсън и седна на самия ръб на стола. Тя изглеждаше по-кокалеста и по-кисела от всякога. Дойдох, за да ви задам още няколко въпроса, каза Пуаро. Трябва да проникнем до дъното на тази афера. Винаги се връщам на въпроса, кой ли ще да е бил мъжът във влака? Вие сте виждала граф Деларош и казвате, че е възможно да е бил той, но не сте сигурна. Както ви казах, сър, аз изобщо не видях лицето на господина. Това е, което ме затруднява. Пуаро кимна усмихнат. Точно така. Аз добре разбирам затруднението ви. Сега нещо друго. Вие казахте, госпожице, че сте била на служба у мадам Кетринг два месеца. Колко време сте виждали господаря си през това време? Мейсън помисли малко и каза. Само два пъти, сър. Отблизо или от по-далеч? Той дойде веднъж на Кързан стрит, сър. Аз бях на втория етаж и го видях от стълбището долу в салона. Бях доста любопитна поради, нали разбирате, както стояха нещата. Мейсън завърши изречението, покашляйки се дискретно. А втория път бях в парка с Ани, сър, една от камериерките сър, и тя ми посочи господаря, който се разхождаше с някаква непозната дама. Поаро пак кимна с глава. Слушайте сега, Мейсън, откъде знаете, че този мъж, когато видяхте да разговаря с господарката ви на Лионската гара, откъде знаете, че той не е бил господарят ви? Господарят ми ли, сър? О, не мисля, че може да е бил той. Но все пак, не сте сигурна. Настоя Поаро. Поне не ми е минавало през ума, сър. Мейсън беше явно развълнувана от тази мисъл. Вие чухте, че господарят ви е бил във влака. Какво по-естествено от това, той да е дошъл по коридора. Но господинът, който разговаря с госпожата, трябва да беше дошъл отвън, сър. Той беше облечен с пардесио и мека шапка. Точно така, госпожице. Но помислете малко. Влакът току-що е пристигнал на гарата. Много от пътниците слизат на перона да се поръстъпчат. Господарката ви се е готвела да направи същото и несъмнено заради това е облякла коженото си палто, нали? Да, сър, съгласи се Мейсън. Тогава и вашият господар прави същото. Влакът е отоплен, но навън е студено. Той облича пардесюто си, слага си шапката и разхождайки се по край осветените прозорци на влака, изведнъж вижда мадам Кетринг. До тогава си няма представа, че тя е във влака. Естествено, той се качва във вагона и влиза в купето й. Тя издава вик на изненада, като го вижда и бързо затваря вратата между двете купета, тъй като е възможно разговорът им да е от частен характер. Поаро се облегна назад в стола си и зачака ефекта от думите си. Никой не знаеше по-добре от него, че момичетата от типа на Мейсън не би трябвало да бъдат насилвани. Необходимо беше да й даде време да се освободи от самовнушеното си мнение. Накрая на третата минута тя заговори: Е, добре, сър, може и така да е било. Никога не съм го помисляла по този начин. Господарят е висок и мургав и с почти същото телосложение. Шапката и пълтото ме накараха да кажа, че господинът е дошъл отвън. Може да е бил и господарят, но все пак не съм сигурна. Благодаря ви много, госпожице. Повече няма какво да ви питам. Ах, да, само още нещо. Той извади от джоба си табакерата, която вече бе показал на Кейтрин. Тази табакера на господарката Вили беше, не е сър. Не е нейната. Или може би. Тя изведнъж се бе изплашила. И ясно беше, че новата мисъл изплуваше към повърхността на съзнанието й. Да, кажете, насърчи я Пуаро. Мисля, сър, не мога да бъда сигурна, но аз мисля, че това е табакерата, която госпожата бе купила, за да подари на господаря. Аха, възкликна някак на уверено Пуаро. Но дали табакерата му е била вече дадена или не, аз разбира се, не мога да кажа. Точно така? Съгласи се Поаро. Точно така. Мисля, че това е всичко, госпожице. Довиждане. Адамейса напусна стаята, като затвори тихо вратата след себе си. Поаро се обърна с лека усмивка към Ван Олдин. Милионерът бе като ударен от гръм. Вие мислите? Мислите, че убиецът е бил Дерик, попита той. Но всичко сочи обратното. Та нали графът е все едно заловен с окървавени ръце с тези рубини. Не. Но вие ми казахте, какво съм ви казал? Онази история с рубините. Дори ми ги показахте. Не. Ван Олдин го изгледа смаян. Искате да кажете, че не сте ми ги показали? Не. А вчера на тенис корта? Не. Вие лут ли сте, господин Пуаро, или аз? Никой от нас не е лут, каза детективът. Вие просто ми задавате въпрос и аз ви отговарям. Вие ме питате, не съм ли ви показвал вчера рубините? Аз отговарям. Не. Това, което ви показах вчера, господин Ван Олдин, беше една първокласна имитация, която едва ли би могла да бъде различена от истинските камъни, освен от експерт. Глава 24. Поаро съветва, няколко минути изминаха преди милионерът да възприеме този факт. Поразен, той впери поглед в Пуаро. Дребничкият белгиец кимна съчувствено. Да, каза той, това променя положението, нали? Имитация. Милионерът се наведе напред. През цялото време, господин Поаро, вие имахте тази идея и през цялото време търсехте да се уверите, че сте прав, нали? Вие никога не сте вярвали, че граф Деларош е убиецът, нали? Аз имах известни съмнения, каза спокойно Пуаро, които, впрочем, споделих с вас. Грабеж с насилие и убийство, той енергично поклати глава. Не, трудно е да си го представим. Това не хармонира с личността на граф Деларош. Но все пак вие сте уверен, че той се е готвил да открадне рубините, нали? Естествено. В това няма никакво съмнение. Впрочем, нека ви изложа нещата така, както ги виждам аз. Графът е знал за рубините и е начертал съответен план. Измислил е романтичната история за книгата, която пише, за да внуши на дъщеря ви да вземе скъпоценностите със себе си, като своевременно се е снабдил с точното им копие. Нима не е ясно намерението му да смени истинските рубини с фалшивите. Мадам, вашата дъщеря, разбира се, не е била експерт по диамантите вероятно дълго време би изминало преди тя да разкрие играта. А когато разбере измамата, е, аз не мисля, че тя би завела дело против графа. Твърде много неща биха излезли наяве. Той би разполагал вече с много нейни писма. О, да, планът е напълно безопасен от гледна точка на графа. План, какъвто той вероятно и преди е осъществявал с други жени. Да, всичко изглежда достатъчно ясно въздъхна замислен Ван Олдин. Най-важното е, че съответства на менталитета на граф Деларош, добави Поаро. Да, но сега Ван Олдин отправи въпросителен поглед към детектива. Какво всъщност е станало? Това ми кажете, господин Поаро. Поаро повдигна рамене. Много просто, каза той. Някой се е намесил преди графа. Настана дълго мълчание. Ван Олдин премисляше нещата. Когато заговори, той попита направо без заобикалки. От кога подозирате зет ми, господин Поаро? от самото начало. Той е имал и основанието, и случая. Всички счетоха, че се разбира от само себе си, че мъжът, който е бил в купето на госпожата в Париж, е граф Деларош. Аз също мислех така. После вие случайно споменахте, че веднъж сте припознали графа вместо зетви. Това ми подсказа, че двамата са еднакви по ръст и телосложение и сходен тен на кожата. Така ми минаха някои неща през ума. Прислужницата само за кратко време е била с дъщеряви. Не би могло да се очаква, че тя ще познава добре мистер Кетринг по физиономия, тъй като той не е живеел на Кързън Стрийт. При това мъжът в копето достатъчно предпазливо е държал главата си, извита навън към прозореца. Вие вярвате, че той, че той е убиецът, израмжа Ван Олдин. Поаро бързо вдигна ръката си. Не, не. Такова нещо не съм казал, но това е една вероятност. Една много силна вероятност. Зетви се намираше натясно, много натясно, пред разорение. Това бе едничкият му изход. Но защо пък е взел Рубините, за да направи престъплението си да изглежда обикновен грабеж, извършен от гангстери по влаковете? Иначе подозрението би паднало право върху него. Ако това е така, какво е направил с Рубините? Това остава да се види. Има няколко възможности. В Ница се намира един човек, който би могъл да ни помогне. Човекът, когато ви посочих на Тенискорта. Поаро се изправи. Ван Олдин също се изправи и сложи ръката си на рамото на древния човек. Когато заговори, гласът му бе дрезгав от емоция. Намерете ми убиеца на Руд, каза той. Това е всичко, което искам. Поаро се изпъчи. Оставете работата в ръцете на Еркюл Поаро, каза величествено той. И не се страхувайте, аз ще разкрия истината. Той очисти с ръка един косъм от шапката си, усмихна се насърчително на милионера и излезе. Все пак, когато заслиза по стълбището, част от самоувереността изчезна от лицето му. Всичко е много добре. Промърмори на себе си той. Но има големи трудности. Да, има големи трудности. На излизане от хотела той се закова на мястото си. Пред вратата без пряла кола. В колата седеше Кейтрин Грей и до нея се беше изправил, разговарящ с нея Дерик Кетринг. След минута две колата потегли, а Дерик остана на тротуара, загледан след нея, с странно изражение на лицето. Той повдигна рамене, въздъхна дълбоко и се обърна за да види до себе си Еркюл Пуаро. Дерик трепна въпреки волята си. Двамата си размениха погледи. Пуаро изпитателен, а Дерик с леко предизвикателство. Тонът на Дерик бе небрежно подигравателен, когато заговори, повдигайки веждите си. Много е мила, нали? Да, съгласи се поаро замислен. Това чудесно приляга да се каже за госпожица Кейтрин. Изразът е твърде английски. Пък и госпожица Кейтрин е твърде много англичанка. Дерик остана съвършено невъзмутим и не отговори нищо. Тя е още и симпатична, нали? Да, съгласи се, Дерик. Няма много като нея. Дерик говореше тихо, сякаш на себе си. Поаро кимна многозначително, наведе се към него и заговори стих тих и съчувствен тон, който беше съвсем нов за Дерик Кетринг. Вие ще извините стария човек, момко, ако ви кажа нещо, което ще ви се стори дръско. Бих искал да ви цитирам една от вашите английски поговорки. Тя гласи: Добре е да си скъсал с старата любов, преди да се залавеш за новата. Дерик гневно се обърна с лице към него. Какво по дяволите искате да кажете? Вие сякаш ми се разсърдихте. Кротко отвърна Поаро. Това можеше да се очаква. Колкото до това какво искам да кажа, достатъчно е да извиете малко глава, за да видите, че ей там има и другата кола, в която също седи една дама. Дерик се обърна рязко. Лицето му потъмня от гняв. По дяволите мирал, измърмори той. Аз скоро ще я. Поаро задържа движението, което се канеше да направи. А дали ще бъде разумно това, което се готвите да направите, попита предупредително той и в очите му проблясна зелено пламъче. Дерик обаче беше толкова ядосан, че не искаше и да знае за предпазливостта. Аз съм скъсал окончателно с нея и тя знае това. Извика той гневно. Вие сте скъсал с нея, но дали тя е скъсала с вас? Дерик изведнъж избухна в нервен смях. О, ако зависеше от нея, тя не би скъсала с 2 милиона фунта. Измърмори цинично той. За тази работа не се съмнявайте в Мирел. Поаро повдигна вежди. Възгледите ви за света са твърде брутални, забеляза той супрек. Наистина ли? В неочакваната усмивка на Кетринг нямаше никаква приветливост. Достатъчно дълго съм живял на този свят, господин Поаро, за да зная, че всички жени си приличат твърде много. Лицето му изведнъж се проясни. Всички, освен една, добави той. Дерик посрещна предизвикателно погледа, който Поаро му отправи. В очите му за миг проблясна заострено внимание и пак изчезна. Онази там, каза той и посочи с глава към Кап Мартин. О, каза Пуаро и замълча. Мълчанието му бе добре пресметнато, за да предизвика буйния темперамент на събеседника му. Аз зная какво ще ми кажете, каза бързо Дерик. Животът, който съм водил, фактът, че не съм достоен за нея. Ще ми кажете, че аз нямам дори право да мисля за такова същество. Ще подхвърлите, може би, че тук не става дума за едно бясно куче. Аз зная, че не е прилично да говоря така само няколко дни след смъртта на жена ми, която на всичко отгоре бе убита при това. Дерик млъкна, за да си поеме дъх, а Поаро използва паузата, за да забележи с печалния си тон. Но аз наистина не съм казал изобщо нищо. Ще го кажете обаче. Какво? Ще кажете, че на този свят за мен не съществува шанс да се оженя за Кейтрин. Не, каза Поаро. Не бих твърдял това. Вярно, че вашата репутация е лоша но тя никак не би възпряла една жена да се влюби във вас. Ако, например, вие бяхте мъж с превъзходен характер и строг морал, мъж, който никога не е вършил нещо, което не би трябвало да върши, тогава аз бих се съмнявал силно в успеха ви. Моралът, разбирате ли, не е нещо романтично. Той все пак се цени, но само от вдовиците. Дерик Кетринг го изгледа, после се обърна на токовете си и тръгна към колата, която го чакаше. Поаро го изпрати се заинтригуван поглед. Миловидното създание надникна през прозореца на колата и каза нещо. Дерик Кетринг не се спря. Той само повдигна шапката си за поздрав и отмина. Това е то си каза господин Еркил Пуаро. Мисля, че е време да се прибирам вкъщи. Той завари невъзмутимия Джордж да глади панталони. Приятен ден имаме днес, Джордж. Малко измерителен, но не е лишен от интересни случки, каза детективът. Джордж посрещна забележката, както би я посрещнала една статуя. Наистина, сър, личността на един престъпник, Джордж, е интересен обект за изучаване. Мнозина убийци са хора с голямо лично обаяние. Често съм слушал, сър, че доктор Крипен е бил джентлмен, за когото са се казвали само хубави неща. Въпреки това, той накълца жена си на кайма. Твоите примери са винаги подходящи, Джордж. Прислужникът не отговори и в този момент телефонът извъня. Поаров вдигна слушалката. Ало, ало, да. Еркюл Поаро е на телефона. Тук е Кентън. Бихте ли почакали за момент, господин Пуаро? Мистер Ван Олдин иска да говори с вас. След момент на пауза Пуаро чу гласа на милионера. Вие ли сте, господин Пуаро? Исках само да ви кажа, че сега Мейсън дойде при мен по своя инициатива. Размислила е и казва, че е почти сигурна, че мъжът в Париж е бил Дери Кетринг. Тя намерила тогава у него нещо познато, но на часа не могла да се сети, че е той. Сега ми изглежда твърдо уверена. О, каза Пуаро, благодаря ви, господин Ван Олдин. За нас това е крачка напред. Детективът затвори телефона и остана замислен за минута-две, с особена усмивка на устните. Джордж трябваше да повтори въпроса си преди да бъде чут. Е, сепна се, Пуаро. Какво ме питаш? Тук ли ще обядвате сър или ще излезете навън? Нито едното, нито другото, каза Пуаро. Ще си легна и ще си поспя. Това, което очаквах, се случи, а когато стане така, винаги се изпълвам с емоции. Глава 25. Заплаха. Когато Дерик Кетринг мина по край колата и Мирел си подаде главата навън. Дерик трябва да ти каже нещо за момент. Вдигайки шапката си за поздрав, Кетринг продължи пътя си без да се спре. Като влезе в преддверието на хотела, портиерът се обърна към него. Един човек ви очаква, господине. Кой е той? Попита Дерик. Не ми даде името си, господине, но каза, че работата, по която ви търси, е важна и ще ви почака. Къде е той? в малкия салон. Господинът предпочита да ви срещне там, защото било по-самотено. Дерик кимна и се запъти на там. В малкия салон нямаше никого, освен посетителят, който се изправи и поклони с изискана лекота. Дерик случайно бе виждал граф Деларош веднъж, но не му беше трудно да познае този аристократ. Той успя да удържи една гневна гримаса. Какво нечувано нахалство, наистина! Граф Деларош, нали? каза той. Боя се, че сте си загубили на празно времето, идвайки тук. Аз се надявам, че не. Усмихна се приветливо графът и белите му зъби блеснаха. Чарът, който се криеше в маниерите на графа, обикновено имаше ефект само при жените. Всички мъже, без изключение, го презираха от дън душа. Дерик Кетринг вече усещаше желание да го изхвърли от стаята, но мисълта, че един скандал би бил твърде неподходящ тъкмо сега, го накара да се овладее. Той искрено се чудеше, как е могла Рут да се увлече по този човек. Графът беше авантюрист и по-лош от авантюрист. Дерик хвърли поглед към изискания му маникюр. Дойдох, започна графът, по една малка работа. Бих ви посъветвал да ме изслушате. Дерик отново изпита изкушението да го изхвърли навън, но пак се овладя. В думите на графа имаше някаква заплашителна нотка, която не обягна от вниманието му, обаче той си я изтълкува по-своему. Имаше различни причини, поради които би било по-добре да изслуша графа. Дерик седна и нетърпеливо забарабани пръсти по масата. Добре, каза рязко той. Какво има? Не беше в стила на графа да разкрива така направо картите си. Позволете ми, господине, да ви поднеса моите съболезнования за тежката загуба. Ако продължавате да бъдете нагал, каза спокойно Дерик, ще ви изхвърля през онзи прозорец. Дерик посочи с глава към прозореца, до който бе седнал графът, и последният неловко се размърда в креслото си. Аз ще ви изпратя приятелите си, господине, ако това е което желаете, каза над мен но той. Дерик се изсмя. Дуел, така ли? Мой скъпи графе, с вас не мога дори и да говоря сериозно за дуел, но с голямо удоволствие бих ви натупал до променат дезангле. Графът нямаше намерение да се покаже обиден. Той просто повдигна вежди и измънка. Англичаните са варвари. Добре, рече Дерик. Какво имате да ми кажете? Ще бъда откровен, започна графът. И ще премина направо на въпроса. Това би било по-добре и за двама ни, нали? Той пак се усмихна почти приятелски. Продължавайте. Подкани го лаконично Дерик. Графът вдигна поглед към тавана. Допря върховете на пръстите си, един към друг и тихо промърмори. Вие сте наследили много пари, господине. Какво общо по дяволите имате вие с това? Графът се изпъчи в креслото си. Господине, моето име е опетнено. Подозират ме, обвиняват ме в гнусно престъпление. Обвинението не излиза от мен каза студено Дерик. Аз дори не съм изразявал никакво мнение, тъй като съм заинтересувана страна. Аз съм невинен, изрече спато с графът. Кълна се в небето, той вдигна ръка към тавана. Кълна се, че съм невинен. Мисля, че господин Кареш е следователят, който се занимава със случая, намекна учтиво Дерик. Графът не обърна внимание на забележката му. Аз съм не само несправедливо подозиран в престъпление, което не съм извършил, но на това отгоре съм и в сериозни парични затруднения. Той се изкашля тихо и многозначително. значително. Дерик се изправи на крака. Очаквах това, каза той спокойно, от вас. Долен изнудвачо, не ще ви дам ни стотинка. Сега жена ми е мъртва и никакъв скандал не би могъл да я засегне. Тя ви пишеше глупави писма. Дори и да бих ви дал за тях някоя кръгличка сума, съвсем е сигурно, че вие ще се умеете да задържите у себе си едно-две писма. Ще ви каже още нещо, господин Деларош. Изнудването е нещо долно както в Англия, така също и във Франция. Това е моят отговор. Довиждане. Един момент, моля, каза графът и протегна ръка към Дерик, който се канеше да напусне салона. Вие грешите, господине. Вие сте напълно на погрешен път. Аз съм джентълмен. Дерик се изсмя. Винаги съм пазил и ще пазя свято всяко писмо, което би могла да ми напише една дама. Продължи графът, отмятайки назад глава с изражение на благородство. Предложението, което ви правех, бе от съвсем различно естество. Аз съм, както споменах, силно затруднен парично и съвестта ми би ме подтикнала да отида в полицията с известни сведения. Дерик бавно се върна в салона. Какво искате да кажете? Графът пак се усмихна любезно. Положително не е необходимо да навлизаме в подробности, каза той. Хората се питат първо, кой се облагодетелства от престъплението, кой има интерес от него. Нали? Вие сте наследил много пари. Както споменах преди малко, Дерик се изсмя презрително. Ако това е всичко. Но графът поклати глава. Не, не е всичко, мой драги господине. Аз не бих и душил при вас, ако нямах далеч по-точна и подробна информация по това, което чухте. Нежелателно е, господине, да ви арестуват и съдят за убийство. Дерик се приближи към него. Лицето му изразяваше такъв необоздан гняв, че графът неволно отстъпи крачка назад. Заплашвате ли ме? Процеди през зъби младият мъж. Не ще чуете нищо повече от мен по този въпрос, предупреди го графът. От всички дръзки блъфове, които са ми погаждали, графът вдигна бялата си ръка. Грешите. Това не е блъф. За да ви убедя, ще ви кажа само още нещо. Сведенията имам от известна дама. Тя е която държи неопровержимото доказателство, че вие сте извършили убийството. Тя, коя е тя? Госпожица Мирел. Дерик отстъпи назад като ударен. Мирел, промълви той графът побърза да използва това, което му се стори, че е негова възможност. Една дреболия от някакви си 100 000 франка, каза той. Повече не искам. Моля, попита Дерик красеяно. Казах, господине, че някакви си 100 000 франка биха задоволили моята. Съвест. Дерик бавно дойде на себе си. Той изгледа някак любопитно графа. Вие бихте желали да знаете отговора ми сега. Ако обичате, господине. Ето какво, тогава. Можете да вървите по дяволите. Разбрахте ли? Дерик се обърна на петите си и напусна салона, оставяйки графа твърде изненадан, за да може да проговори. Пред хотела той повика такси и поиска да го откарат в хотела на Мирел. Портиерът го осведоми, че танцорката току-що се е прибрала. Дерик му подаде картичката си. Занесете това на госпожицата и я попитайте дали би желала да ме приеме. Не след дълго един прислужник го заведе до нейния апартамент. Вълна от познатия екзотичен парфюм нахлув ноздрите му, щом той прекрачи прага на апартамента й. Стаята бе пълна с карамфили, орхидеи и мимози. Мирел бе застанала до прозореца, облечена в скъп дантелен пенюар. Тя пристъпи към него с отворени обятия. Дерик, ето те при мен. Знаех, че ще се върнеш. Той отстрани ръцете й и я изгледа студено. Защо изпрати граф Деларош при мен? Тя го погледна с очудване, което му се стори искрено. Аз, да съм изпратила граф Даларош при теб. Но защо? Очевидно, за изнудване. Мрачно каза Дерик. Мирел пак се изненада. После изведнъж усмивка проясни лицето й и тя кимна с глава. Разбира се, това можеше да се очаква. Точно така би поступил този тип. Трябваше да се сетя. Не, Дерик, аз всъщност не съм го пратила. Погледът му я прониза. Сякаш искаше да разчете мислите й. Ще ти кажа всичко. Започна Мирел. Срамувам се, но ще ти кажа. Вчера, разбираш ли, аз бях като луда, луда от ревност. Тя направи един красноречив жест. Моят темперамент не е от спокойните. Исках да ти отмъстя и за това отидох при граф Даларош, като му казах да иде в полицията и да каже това и това. Но не бой се, Дерик. Аз не съм загубила напълно ум. Най-важното премълчах и то си остава у мен. Полицията не може да направи нищо без моите показания, нали разбираш? А сега, сега. Тя се приближи още към него, Отправяйки му поглед, който можеше да разтопи и метал, той грубо я отблъсна от себе си. Тя остана задъхана, сбурно повдигащи се гърди, а очите й се присвиха като на котка. «Бъди внимателен, Дерик, много внимателен. Ти се завърна при мен, нали? Аз никога не ще се завърна при теб», произнесе отчетливо той. «Аха, сега танцорката повече от всякога заприлича на котка». Клепките й потръпваха. «И така, има и друга жена, нали?» онази, с която обядва онзи ден. Права съм, нали? Аз възнамерявам да поискам ръката на тази дама. Не е зле да имаш това предвид. Онази надута е англичанка. Мислиш ли, че дори за миг ще се примиря с това? О, не! Красивото и гъвкаво тяло потръпна. Слушай, Дерик, спомняш ли си разговора, който имахме в Лондон? Ти каза, че едничкото, което би могло да те спаси, е смъртта на жена ти. Дори изказа съжаление, че тя е така здрава. После ти хрумна идеята за някой нещастен случай пък и за нещо повече от нещастен случай. Предполагам, каза Дерик с презрение, че тъкмо този разговор си повторила с граф Деларош. Мирел се засмя. Нима съм глупачка. Какво може да направи полицията от такава клюка като тази? Виж какво. Ще ти дам последна възможност. Ти ще зарежеш тази англичанка и ще се завърнеш при мен. И тогава, скъпи мой, аз никога, никога не бих споменала ни думица. Какво да споменеш? Тя тихо се изсмя. Ти си мислиш, че никой не те е видял. Какво искаш да кажеш? Това, което чу. Ти си мислиш, че никой не те е видял, но аз те видях, Дерик. Мона ми, аз те видях да излизаш от купето на госпожа съпругата ти през онази нощ, точно преди влакът да влезе в Лион. Аз знам, че когато ти излезе от купето й, тя беше мъртва. Дерик я изгледа в тренчено. После като сумнамбул, той се обърна много бавно и бавно излезе от стаята, улюлявайки се леко на всяка крачка. Глава 26 -та едно предупреждение и така, каза Пуаро. Ние с вас сме добри приятели. Нямаме никакви тайни един от друг. Кейтрин изви главата си към него и го погледна. В гласът му имаше нещо особено сериозно, нещо едва прикрито под мекия тон, който му бе така присъщ. Бяха седнали в парка на Монте Карло, където Кейтрин бе дошла с приятелите си и там бяха срещнали Кентън и поаро. Лейди Темплин веднага буквално без грабчила Кентън, и бе започнала да го отрупва с спомени и възпоминания, повечето от които Кейтрин подозираше, че са плод на фантазията й. Лейди Темплин бе хванала под ръка младия мъж и го бе отвела на страна. Кентън хвърляше от време на време жалостиви погледи през рамо към мястото, където бяха седнали Кейтрин и Пуаро, а очичките на детектива просветваха лукаво, щом срещнаше погледа на младия мъж. Разбира се, че сме приятели, каза Кейтрин. Ние от самото начало си симпатизираме един на друг, продължи замислен Поаро. Да, от когато ми казахте, че понякога криминалните романи стават действителност. И бях прав, нали? Подхвърли предизвикателно той. Ето ни, че станахме действащи лица в такъв роман. За мен това е естествено, то е моя професия. Но за вас е различно. Да, повтори той замислено. Тя го стрелна с поглед, чувствайки, че той сякаш я предупреждаваше, сякаш и сочеше някаква опасност, която тя не бе съзряла. Защо казвате, че и аз съм действащо лице? Вярно е, че аз имах разговор с мисис Кетринг малко преди смъртта й, но сега. Сега всичко вече е свършено. Не се чувствам повече свързана с тази история. Ах, госпожице, госпожице, можем ли изобщо някога да кажем, аз свърших с това или онова? Кейтрин го изгледа почти предизвикателно. Какво има? Попита тя. Вие се опитвате да ми кажете нещо. По-скоро да ми го внушите. Аз обаче трудно схващам и тълкувам намеците. Бих предпочела да ми кажете направо каквото имате да ми казвате. Поаро я погледна на желен. Ах, да, това са англичаните, промърмори той. Всичко трябва да бъде казано черно на бяло. Всичко да бъде ясно и добре определено. Животът обаче не е такъв, госпожице. В него има неща, които остават в сянка. Той обърса челото си с огромна копринена кърпа и продължи. Ето, че започвам да ставам поет. Нека тогава да говорим само за фактите, както казвате вие. И като ще говорим за факти, кажете ми, какво мислите за майор Кентън? Харесвам го много, призна Кейтрин с известна топлота в гласа. Той е очарователен. Пуаро въздъхна шумно. Какво има? Попита Кейтрин. Вие отговаряте толкова сърдечно, каза детективът. Бих бил по-доволен, ако бяхте избарборила с безразличен тон. О, нищо лошо. Кейтрин не отговори. Та се почувства някак неловко. Пуаро продължи замислено. И все пак, кой знае, Жените имат толкова начини да прикриват това, което чувстват и може би тък му тази сърдечност е един от тези начини. Той въздъхна. Аз не виждам. Започна Кейтрин. Детективът я прекъсна. Вие не виждате защо съм толкова нетактичен, нали госпожице? Ех, аз съм стар човек и се гис не много често. Срещам някого, чието добро ми е при сърце. Ние сме приятели, госпожице. Вие сама го казахте. И аз искам да ви видя щастлива. Кейтрин се загледа напред и замислена, зачерта фигурки по пясъка свърха на чедърчето си. Попитах ви за майор Кентън. Сега ще ви задам друг въпрос. Харесвате ли Дерик Кетринг? Аз едва го познавам. Това не е отговор. Мисля, че е. Нещо в тона на думите и го накара да я изгледа. Той тъжно поклати глава. Може би вие сте права, госпожице. Вижте какво. Аз който съм видял много от света, знам, че има две истини. Един добър мъж може да пропадне, ако се влюби в лоша жена. Но и обратното е вярно. Лош мъж може също така да бъде погубен от любовта си към добра жена. Кейтрин изви глава и го стрелна с поглед, когато казвате погубен. Искам да кажа от негова гледна точка. Човек трябва да участва с цялото си сърце във всичко, което върши, дори в престъплението. Вие се опитвате да ме предупредите. Изрече тихо Кейтрин, от кого да се пазя. Аз не мога да надзърна в сърцето ви, госпожице. Пък и не мисля, че вие бихте ми позволила това. Ще кажа само, че има мъже, които излъчват странно обаяние за жените. Граф Деларош, нали? Усмихна се Кейтрин. Има и други, по-опасни от граф Деларош. Те притежават качества, които привличат слабия пол безстрашие, дързост, нахалство. Вие сте увлечена, госпожице, виждам това. Надявам се, все пак, че не се касае за нещо по-силно. Човекът, за когото ви говоря, има към вас неподправени чувства, но все пак. Какво все пак? Поаро се изправи и втренчи погледа си в нея. После изрече тихо, но ясно. Вие бихте могла, може би, да обичате един крадец, госпожице, но не е един обиец. Той рязко се обърна и се отдалечи, оставяйки я сама. Зад гърба си детективът чу въздишката й, но не се обърна, беше казал каквото бе искал да й каже и сега я оставяше да асимилира последните му думи. На излизане от казиното Дерик Кетринг я видя да седи сама на скамейката и отиде при нея. До сега съм играл, каза той усмихнат. Играх без успех и загубих всичко. По-точно всичко, което имах у себе си. Кейтрин го погледна с огрижено лице. Тя изведнъж бе доловила нещо ново в държанието му, някаква скрита възбуда, която се изявяваше в най-различни, незабележими малки признаци. Струва ми се, че вие винаги сте бил комарджия. Рискът ви допада. Как комарджия? Впрочем, може би сте права до някъде. Не намирате ли нещо ободряващо в това? Да рискуваш всичко на едно залагане. Нищо не може да се сравни с това. Необяснимо защо Кейтрин почувства как по гърба и полазиха тръпки. Искам да ви кажа нещо, продължи Дерик. И кой знае кога пак ще имам този случай, мълви се, че съм убил жена си. Не, моля ви, не ме прекъсвайте. Това е абсурдно, разбира се. Той замълча за малко, после продължи внимателно подбирайки думите си. Пред полицията и местните власти аз трябваше да се преструвам. Е, добре, трябваше да спазвам известно благоприличие. Пред вас не желая да се преструвам. Аз се ожених за пари. Търсех пари, трябваха ми пари и тогава срещнах Руд Ван Олдин. Тя имаше вид на свенлива Мадона и аз. Е, добре. Аз започнах да чертая най-светли планове, но по-късно горчиво се разочаровах. Жена ми обичаше друг мъж, когато се омъжи за мен. Тя винаги бе безразлична към мен. О, аз не се оплаквам. Нашият брак беше една напълно почтена сделка. Тя искаше да стане Лейди а на мен ми трябваха пари. Неприятностите започнаха само поради американската кръв, която течеше в жилите на Руд. Без да представлявам нещо за нея, тя искаше просто да й бъда един постоянен партньор за танц, съпруг, пред обществото. Дори понякога чисто сърдечно ми казваше, че ме е купила и че аз съм бил нейна собственост. В резултат на това, аз наистина започнах да се отнасям отвратително с нея. Моят тъст ще ви каже това и той е прав. Когато Руд бе убита, аз изпаднах в беда, в буквалния смисъл на думата, Дерик се изсмя неочаквано. Човек наистина изпада в беда, когато срещу него се изправи мъж като Ръфа Зван Олдин. После, тихо попита Кейтрин, после, Дерик повдигна рамене. Руд бе убита, сякаш провидението ме бе съжалило. Той пак се изсмя и този път смехът му прозвуча някак обидно за Кейтрин. Тя се намръщи. Да, продължи Дерик. Това не бе проява на добър вкус и благоприличие, но всичко, което ви казах, е вярно. Сега ще ви кажа нещо повече. От първия момент, в който ви видях, аз разбрах, че вие сте единствената жена на този свят за мен. Боях се от вас. Мислех, че ще ми донесете нещастие. Нещастие? Попита срязък Тон Кейтрин. Той впи поглед в очите й. Защо така го повтаряте? Какво си помислихте? Мислех си за някои неща, които ми казаха. Дерик се усмихна тъжно. Много неща ще ви наговорят за мен, скъпа моя, и повечето от тях ще бъдат верни. Да, ще чуете и лоши неща. Неща, които никога не бих ви разкрил. Винаги съм бил комърджия и, понякога залагането, е продължавало дълго време. Аз не ви се изповядвам сега, нито бих се изповядал някога пред някого. С миналото е свършено. Има обаче нещо, което искам да повярвате. Аз тържествено се заклевам пред вас, че не съм убил жена си. Той произнесе думите достатъчно разпалено и все пак с известна театралност. Очите му срещнаха загрижения и поглед, и той продължи. Зная, излагах онзи ден. Копето, в което влязох, беше копето на жена ми. О, възкликна Кейтрин. Трудно ми е да ви обясня, за какво всъщност се озовах там, но ще се опитам. Сторих го импулсивно. Виждате ли, аз малко или много следях жена си. Криех се от нея във влака. Мирел ми бе казала, че жена ми ще се срещне с граф дела Рош в Париж. Това обаче не стана. Почувствах се засрамен и изведнъж ми хрумна идеята, че ще бъде добре направо да отида при нея и да се разберем веднъж за винаги. Отворих вратата на купето и влязох. Дерик замълча. Да, подкани го тихо, Кейтрин. Рут лежеше заспала на леглото. Лицето й беше обърнато към стената. Можех да видя само тила й. Бих могъл да я събудя, разбира се. Но изведнъж всичко ми се стори нелепо. Какво в края на краищата бихме могли да си кажем? Какво, което да не сме повтаряли стотици пъти? После тя така спокойно си спеше. Напуснах копето колкото можах по-тихо. Но защо излагахте в полицията? попита Кейтрин. Защото не съм си загубил ума. От самото начало аз проумях, че от гледна точка на мотивите, аз съм идеалният убиец. Достатъчно би било да призная, че съм бил в копето на жена си, макар преди убийството, за да свърша с себе си окончателно. Разбирам. Дали наистина разбираше, тя не би могла да каже. Чувстваше магнетичното привличане на Дериковата личност, но у нея имаше нещо, което се съпротивляваше, което я дърпаше назад. Кейтрин, аз. Вие знаете, че не сте ми безразлична. А аз безразличен ли съм за вас? Аз, аз не зная. Пак тази слабост. Тя или знаеше, или не знаеше. Ако, само ако. Кейтрин хвърли отчаян поглед наоколо си, сякаш търсеше нечия помощ. Бузите й леко поруменяха, когато съзря високия, хубав мъж, който се приближаваше към тях по пътечката. Майор Кентън. Тя го поздрави, а в гласа й неочаквано прозвучаха облегчение и топлота. Дерик се изправи намръщен и лицето ум потъмня като буреносен облак. Лейди Темплин отиде в казиното, нали? Можа да каже той с небрежен тон. Трябва да я последвам, за да изпитаме заедно моята система на залагане. Дерик се обърна и ги остави заедно. Кейтрин пак се отпусна на мястото си. Сърцето й затупа ускорено и докато тя седеше на скамейката и разговаряше за обикновени неща с тихия и свенлив мъж, самообладанието й постепенно се възвърна. Тогава тя изведнъж разбра си изненада, че и Кентън подобно на Дерик и разкриваше сърцето си, но по един много различен начин. Той бе срамежлив и заекваше. Думите му едва, едва излизаха от устата, без красноречието и лекотата на Дерик. От първия момент, в който ви видях. Аз, аз може би не трябваше да заговоря за това, толкова скоро. Но мистър Ван Олдин може да си тръгне всеки момент и аз може би не бих имал друг случай. Аз зная, че вие не можете да имате към мен чувства. Толкова скоро това е невъзможно. Смея да кажа, че това е само предположение от моя страна. Аз имам известни средства, не много. Не, моля ви, не ми отговаряйте сега. Но аз исках, в случай, че ми се наложи набързо да отпътувам, исках само да знаете, че, че не сте ми безразлична. Тя бе развълнувана, трогната. В държанието му имаше нещо много чисто и благородно, по-детински умолително. Искам само да ви кажа. Ако, ако някога изпаднете в затруднение, каквото мога да сторя. Той взе ръката и в своята и я държа притисната няколко мига. После я пусна и бързо тръгна към казиното, без да се обърне. Кейтрин остана неподвижна, загледана след него. Дерик Кетринг. Ричард Кентън. Двама мъже така различни. Така много различни. У Кентън имаше нещо мило, на което можеше да се довериш. А Дерик? Тогава изведнъж Кейтрин изпита нещо много странно. Тя почувства, че вече не беше сама на скамейката в парка пред казиното, че някой се беше изправил до нея и че този някой бе мъртвата жена от Кетринг. Стори се, че Рут искаше, страшно много искаше да й каже нещо. Впечатлението бе така живо и така абсурдно, че Кейтрин не можеше да се освободи от него. Тя чувстваше с абсолютна сигурност, че духът на Рут Кетринг се мъчеше да й внуши нещо жизнено важно за нея. Кейтрин се изправи разтреперана. Какво ли беше онова, което мъртвата така настойчиво бе искала да й каже? Глава 27. Разговор с Мирал. Когато Кентън остави Кейтрин, той потърси Еркюл Пуаро. Намери го в една от игралните зали да залага минимални суми на случайни числа. В момента, в който Кентън се присъедини към него, топчето спря на числото 33 и крупието прибра залога на детектива. Лош късмет, обади се Кентън. Ще заложите ли пак? Поаро поклати глава. За сега не. Обичате ли да рискувате? Попита любопитно Кентън. Не на рулетката. Кентън го стрелна с бърз поглед и сянка на безпокойство премина по лицето му. Младият мъж заговори неуверено, с тонно уважение към детектива. Мисля си дали сте зет, господин Поаро. Бих желал да ви попитам нещо. Аз съм на ваше разположение, млади човече. Ще излезем ли навън? На слънце е по-приятно. Те излязоха заедно навън и Кентън пое дълбоко дъх. Обичам ривиерата, каза той. Дойдох тук за пръв път преди 12 години, през войната, когато бях изпратен в болницата на Лейди Темплин. Тогава ривиерата ми се стори като рай след бойното поле във Фландрия. Би трябвало да е така, съгласи се Поаро. Струва ми се толкова отдавна, че е било, забеляза Кентън. Те продължиха мълчаливо разходката си. Имате нещо да ми казвате, нали? Наруши мълчанието Поаро. Кентън го погледна с изненада. Да, призна той. Не зная все пак как познахте. То е изразено съвсем ясно на лицето ви, сухо каза Поаро. Не знаех, че сте така прозорлив. Моята работа е да наблюдавам физиономите, обясни с гордост малкият човек. Ще ви кажа, господин Поаро. Вие сте чували навярно за онази танцорка. Мирел. Същата, която е приятелка на господин Дерик Кетринг. Да, като имате предвид това, ще разберете, че мистер Ван Олдин е естествено настроен против нея. Тя му писа и поиска среща с него. Той ми нареди да й откажа от негово име, което аз направих, разбира се. Тази сутрин тя дойде в хотела и изпрати картичката си, като настояваше, че е жизнено важно и необходимо веднага да се срещне с мистер Ван Олдин. «Вие ме заинтригувахте», каза Поаро. Мистер Ван Олдин побесня. Той ми нареди да я изгоня веднага. Аз обаче се осмелих да не се съглася с него, макар че нищо не възразих. Стори ми се твърде вероятно, че тази жена Мирел би могла да ни даде известни ценни сведения. Знаем, че е била в Синия Експрес и много е възможно тя да е видяла или чула нещо, което би могло да бъде от жизнен интерес за нас. Не сте ли съгласен с мен, господин Поаро? Разбира се, каза сухо детективът. Господин Ван Олдин, ако мога да се изразя така, е поступил крайно глупаво. «Драго ми е, че поглеждате така на въпроса», каза секретарят. «Сега ще ви кажа нещо друго, господин Пуаро. Аз така силно почувствах неразумността в отношението на мистър Ван Олдин, че на своя глава слязох долу и разговарях с дамата. Така, трудността се състоеше в това, че тя настояваше да се срещне лично с мистър Ван Олдин. Аз и предадох отказа му смекчено, доколкото можах. Всъщност, нека бъда искрен, аз си го предадох в съвсем смекчена форма. Казах и, че мистер Ван Олдин е твърде заед и не може да я приеме в момента. И че тя би могла да предаде на мен каквото има да му каже. Тя обаче не пожела да стори това и си отиде, без да каже и дума повече. Все пак, у мен остава силното предчувствие, че тази жена знае нещо. Това вече е сериозно, каза спокойно Пуаро. Знаете ли случайно къде е отседнала тя? Да, Кентън назова името на хотела. Добре, каза Пуаро. Ще отидем веднага там. Секретарят доби озадачен вид. А мистър Ван Олдин? попита колебливо той. Мистър Ван Олдин е упорит човек, каза сухо Пуаро. Аз не обичам да споря с упорити хора. Действам въпреки тях. Ние ще отидем още сега при дамата. Аз ще изявя, че вие сте упълномощен от мистър Ван Олдин да действате от негово име, а вие ще внимавате да не ми противоречите. Кентън все още изглеждаше неуверен, но Пуаро не забеляза колебанието му. В хотела им казаха, че госпожицата е в апартамента си и Пуаро изпрати собствената си визитна картичка заедно с тази на Кентън, надписани с молив от мистер Ван Олдин. След малко прислужникът се завърна и им съобщи, че госпожица Мирел ще ги приеме. Пуаро пое водачеството още щом бяха въведени в стаята. Госпожице, започна той, покланяйки се ниско. Ние сме тук от страна на мистер Ван Олдин. А защо той не дойде лично? Неразположен е, спокойно излага Пуаро. Хванала е лошото гърло на ривиерата, но аз съм упълномощен да действам от негово име, както и неговият секретар, майор Кентън. Освен ако, разбира се, госпожицата би предпочела да почака седмица-две. Ако имаше нещо, в което Пуаро да бе сигурен, това беше, че за темперамент, като този намирал самата дума, да почака, значеше анатема. Дадено, аз ще говоря, господа, извика тя. Аз достатъчно търпях. Достатъчно държах ръката си протегната. И защо, за да бъда обиждана. Да, обиждана. Охо, така ли мисли той да се отнася с Мирал? Да я захвърля като стара ръкавица. Аз ви заявявам, че никога не съм омръзвала на никой мъж. Винаги те първо на мен омръзват. Тя се разхождаше насам, натам и стаята, а стройното й тяло потръпваше от гняв. На пътя й се изпречи малка масичка и Мирал яростно я запокити въгъла. Масичката се щупи. Така ще направя с него. Изкръщя Мирел. И така. Тя запрати вазата с лилиите в решетката на камината и вазата се разби на парчета. Кентания гледаше със студения поглед на англичаните, когато не одобряват нещо. Но доброто възпитание не им позволява да се намесят. Той се почувства неловко. От друга страна, Пуаро наблюдаваше сцената с видимо удоволствие, а малките му очички весело примигваха. Това е величествено, извика той. Госпожицата има темперамент, то се вижда. Аз съм артистка, каза Мирел. И всеки човек на изкуството има темперамент. Предупредих Дарик да внимава, но той не искаше и да ме чуе. Тя изведнъж се обърна към Пуаро. Нали е вярно, че той мисли да се ожени за онази англичанка? Пуаро се изкашля. Говори се, измърмори той, че той я ухажва доста. Мирел се приближи към тях. Той оби жена си, изкръщя тя. Ето ви цялата истина. Преди това ми каза, че ще го избърши, защото беше в безизходно положение и смъртта на жена му бе единствения му изход. Вие казвате, че господин Кетринг е убил жена си. Да, да, да. Нали го чухте вече? Полицията измърмори Пуаро. Ще иска да докажете това ваше твърдение. Аз ви заявявам, че го видях да излиза от нейното купе през онази нощ във влака. Кога попита рязко Пуаро? Тък му преди влакът да влезе в Лион. Ще се закълнете ли в това, госпожице? Да. За миг настъпи тишина. Мирел дишеше тежко, а погледът ти, в който се смесваха страх и предизвикателство, се местеше от лицето на единия мъж към лицето на другия. Това е сериозна работа, госпожице, каза детективът. Давате ли си сметка колко сериозна? Положително. Добре, продължи Пуаро. Тогава вие разбирате, госпожице, че не бива да се губи и минута време. Може би ще ни придружите до следователя веднага. Мирел се смути. Тя се колебаеше, но както Пуаро бе предвидил, за нея нямаше друг изход. Много добре, промълви тя само да си взема палтото. Когато останаха сами, Поаро и Кентън си размениха погледи. Необходимо е да се действа докато. Как го наричате вие, докато желязото е горещо? Измърмори Поаро. Тя е темпераментна, с приливи и отливи в характера и след един час може и да се опита да се отрече от думите си. Ние трябва на всяка цена да предотвратим това. Те намериха господин Кокс и следователя заедно. Няколко уводни думи от Пуаро и госпожица Мирел бе най-любезно поканена да разкаже историята си. Тя повтори същите думи, които бе казала пред Пуаро и Кентън, само че някак по-сериозно и тържествено. Това е нещо изключително важно, госпожице, каза бавно господин Кареш. Той се облегна назад в креслото, намести пенснето си и загледа изпитателно танцорката. Вие искате да ни уверите, че господин Кетринг всъщност се е похвалил предварително с престъплението си пред вас, да, да. Той каза, че жена му здравословно е прекалено добре и би могла да умре само при нещастен случай, но той би могъл да уреди и това. А давате ли си сметка, госпожице? Попита строго господин Кареш, че вие се поставяте в ролята на съучастничка, тъй като сте знаела за подготвеното престъпление. Аз съучастничка. Ни най-малко, господине. Нито за миг не съм взела тези думи за сериозни. Наистина не. Аз познавам мъжете, господине. Те говорят най-различни дивотии светът би се обърнал наопаки, ако всичко, което мъжете говорят, се взема в буквалния смисъл. Следователят повдигна вежди. Тогава ние трябва да считаме, че вие взехте заканите на господин Кетринг за празни приказки. Мога ли да ви попитам, госпожице, кое ви накара да прекъснете ангажимента си в Лондон и да дойдете в ривиерата? Мирел му хвърли разтапящ поглед с черните си очи. Исках да бъда с мъжа, когато обичах, каза просто тя. Има ли нещо неестествено в това? Поаров вмъкна друг вежлив въпрос тогава по желание на господин Кетринг ли го придружихте до Ница? Намирал очевидно и беше трудно да отговори веднага на това. Тя се поколеба преди да каже нещо и когато заговори в гласа ти се чувстваше престорено безразличие. В тези неща аз следвам само собствените си желания, господине. Изрече танцорката. Това, че отговорът ти изобщо не беше отговор, забелязаха и тримата мъже. Но те нищо не казаха. Кога за пръв път се убедихте, че господин Кетринг е убил жена си? Както вече ви казах, господине, аз видях господин Кетринг да излиза от купето на жена си, тък му преди влакът да беше влязал в Лион. Лицето му имаше такова изражение. Ах! В момента аз не можах да го разбера. В погледа му се четеше нещо ужасяващо. Това лице никога не ще забравя. Гласът ти се извиси в драматичен фалцет и тя разпери ръце с артистичен жест. Да, изпъшка господин Кареш. После, когато узнах, че мадам Кетринг е била мъртва след като влакът е напуснал Лион тогава. Тогава разбрах всичко. И все пак, вие не съобщихте на полицията, госпожице. Защо, попита кротко комисарят. Мирел го изгледа гордо. Ролята, която разиграваше, явно и доставяше удоволствие. Да предам любимия си, попита тя. О, не, не искайте от една жена да стори това. Все пак, сега, намекна господин Кокс. Сега е различно. Той пръв ми измени. Нима трябваше мълчаливо да изтърпя това. Следователят се опита да я успокои. Така, така. Имате право. А сега, госпожице, моля ви да прочетете показанията, които току-що ни дадохте, да проверите дали са правилно записани и да ги подпишете. Мирел прочете набързо документа и го подписа. Да, да, каза тя. Всичко е записано точно. После се изправи. Повече не съм ви нужна, нали, господа? За сега не, госпожице. А Дерик ще бъде арестуван, нали? Веднага, госпожице. Мирел се изсмя жестоко и се огъна по-плътно в леопардовата кожа. Той трябваше добре да си помисли преди да ме обижда, каза тя. Имам само един малък въпрос. Покашля се Поаро. Просто подробности. Да? Какво ви кара да мислите, че мадам Кетринг е била мъртва, когато влакът е потеглил от Лион? Мирел втренчи поглед в него. Но тя беше мъртва. Така ли? Да, разбира се. Аз. Тя млъкна изведнъж. Пуаро я наблюдаваше съсредоточено и не пропусна да забележи как лицето ѝ се промени от напрегнато внимание и осторожност. Така ми казаха. Всеки го казва. Охо, учуди се, Пуаро. Аз не знаех, че този факт е бил споменат извън сградата на полицията. Полицето на Мирел премина сянка на безпокойство. Човек научава тези неща, каза тя. Те не могат да останат в тайна. Някой ми го каза, но не мога да си спомня кой беше. Тя се запъти към вратата. Господин Кокс избърза пред нея и докато й отваряше вратата, Поаро се обади още веднъж. Ами скъпоценностите! Извинете, госпожице, не можете ли да ми кажете нещо за скъпоценностите? Скъпоценностите! Какви скъпоценности? Рубините на Екатерина Велика. Тъй като вие сте чула толкова тайни неща, би трябвало да знаете нещо и за тях. Не зная нищо за никакви рубини, каза рязко Мирел и напусна стаята, затваряйки вратата след себе си. Следователят въздъхна. Каква фурия! И все пак дяволски елегантна. Чуде се дали казва истината. Мисля, че да. Известна доза истина в историята има. Каза Поаро. Положително. Имаме потвърждението и на мис Грей. Малко преди влакът да навлезе в Лион, тя е погледнала случайно в коридора и е видяла господин Кетринг да влиза в копето на съпругата си. Вината му изглежда съвсем неопровержима, каза комисарят с въздишка. Макар, че хиляди пъти може да се съжалява за това. Какво искате да кажете? Попита Поаро. Цял живот съм имал амбицията да спипам граф Деларош. Мислех си, че този път той ни е паднал в ръцете, а сега виждате какво излиза. Господин Кареш си потърка носа. Ако работата не потръгне, забеляза той предпазливо, ще се намерим много натясно. Не забравяйте, че господин Кетринг е от аристокрацията. Вестниците веднага ще вдигнат шум до Бога ако сме направили грешка. Той повдигна рамене, обладан от лошо предчувствие. Ами рубините, продължи комисарят. Какво мислите, че е направено с тях? Взел ги е, за да заблуди следствието, разбира се, каза господин Кареш. Тези рубини са силна улика против него. Той знае това и сигурно се е погрижил да се отърве от тях. Поаро се усмихна. Аз имам една идея относно рубините. Кажете ми, господа, какво знаете за един мъж, наричан маркизът, Комисарят се наведе напред като ожилен. Маркиза, попита той. Маркиза ли? Мислите ли, че той е замесен в тази работа, господин Пуаро? Аз само ви попитах какво знаете за него. Комисарят направи изразителна гримаса. Малко неща. Поне не толкова, колкото бихме искали да знаем. Забеляза той с тъжна усмивка. Той работи зад колисите, нали разбирате? Има си подчинени, които вършат черната работа вместо него. Той ги превъзхожда във всяко отношение, в това сме сигурни. Маркизът не произхожда от класата на престъпниците. Французин ли е? Да, да. Поне така мислим ние, но не сме сигурни. Той е работил във Франция, в Англия, в Америка. През миналата есен имаше серия грабежи в Швейцария, които се приписваха нему. Във всеки случай, е съвършен джентлмен, говорещ еднакво добре френски и английски, а произходът му е загадка за нас. Пуаро кимна и стана да си ходи. Не можете ли да ни кажете нещо повече, господин Поаро? Настоя комисарят. За сега не, отвърна детективът. Но може би в хотела ми ме очакват новини. Господин Кареш се почувства неудобно. Ако маркизът е замесен в тази история. Започна той и замълча. Това обръща с главата надолу нашата теория. Довърши вместо него господин Кокс. Но не обръща моята, усмихна се Пуаро. Напротив, аз мисля, че се съгласува добре с нея. Довиждане, господа. Ако се добера до сведения, които биха имали някаква стойност, ще ви ги съобщя незабавно. Той закрачи към хотела си с мрачно лице. В негово отсъствие бе пристигнала телеграма. Отвори я, прочете я бавно, после още веднъж и я мушна в джоба си. Горе в стаята го очакваше камериерът му. Изморен съм, Джордж. Много съм изморен. Поръчи ми, моля ти се, чаша шоколад. След малко чашата с гъстото питие бе поднесена на малката масичка. Джордж се готвеше да се оттегли, когато господарят му заговори. Вярвам, Джордж, че ти добре познаваш английската аристокрация. Джордж скромно се усмихна. Мисля, че е така, господине, отвърна той. Предполагам, че си на мнение, Джордж, че престъпниците неизменно произхождат от нищите класи. Не винаги, господине. Девайският херцог си имаше големи неприятности с най-малкия си син. Той напусна Итан по причини, които се потулиха, и след това на няколко пъти бе обвиняван в кражба. Полицията не възприе становището, че това е обикновена клептомания. Много умен млад мъж, господине, но престъпен до мозъка на костите, ако мога така да се изразя. Негова светлост го изпрати в Австралия и аз дочух, че там са го осъдили под чуждо име. Много странно, господине, но така си е. Не ще и дума, че младият господин никога не е бивал материално затруднен. Поаро бавно кимна с глава. Любов към приключенията, промърмори той и нещо в мозъка, което дава тласък. Поаро извади телеграмата от джоба си и пак я прочете. После да вземем дъщерята на Мери Фокс, продължи камариерът замислен. Тя беше страшна измамница и омаскари много добри семейства. Има и още много примери, които си спомням. Ти имаш богат опит, Джордж, промърмори Пуаро. Често се питам, не се ли чувстваш подценяван да служиш при мен, след като си служил в толкова титуловани семейства. Обяснявам си го с любов към приключенията от твоя страна. Не само това, господине, обясни Джордж. Просто случайно прочетох в Society Snipers, че сте били прият в Бъкингъмския дворец. Тък му тогава търсех нова работа. Във вестника пишеше, че негово величество ви приел много любезно и високо ценял вашите способности. О, да, каза скромно Пуаро. Винаги искаме да узнаем причините на неща. Той помисли малко и изведнъж попита, Телефонирали на госпожица Папополус? Да, господине. Тя и баща и с удоволствие ще вечерят с вас до вечера. Да, каза замислен Пуаро. Той изпи шоколада си, остави внимателно чашата точно в средата на подноса и тихо заговори повече на себе си, отколкото на камериера. Катеричката Добри ми Джордж събира орехи през есента, за да има храна през зимата. Човечеството Джордж също трябва да учи някои неща от по представители на животинското царство. Аз винаги съм го правил. Бивал се ермалък ме и котка, която дебне край мишата дубка. Бивал съм и доброто куче, което души следите, без да вдига носа си от дирета. Бивал съм също така и катеричка, добри ми Джордж. Винаги съм събирал от тук от там по някой дребен факт. Сега отивам в хралупата си и ще извадя един орех, който съм оставил там преди 17 години. Слушаш ли ме, Джордж? Не съм и помислял, господине, каза Джордж. Че орехите могат да се запазят толкова дълго време, макар че с новите консервиращи средства се правят чудеса. Поаро го погледна и се усмихна.